30. Не му беше трудно да си го представи. През всичките тези години предпочиташе да не си представя какво е вършила с други мъже, особено с Бентън. Гледаше покрай нея, към прозореца. Скромната му единична стая беше на третия етаж и оттам не виждаше улицата, а само сивото небе над главата й. Чувстваше се дребен и незначителен, изпитваше детинското желание да се скрие под завивките, а когато се събуди, да открие, че нищо не се е променило. Искаше да се събуди и да установи, че е тук, в Ричмънд, с докторката, двамата работят по поредния случай, а инциденти няма. Странно, колко много пъти беше отварял очи в разни хотелски стаи с желанието тя да е там и да го гледа. А сега наистина беше в хотелската му стая и го гледаше. Опита се да започне от някъде, но детинското желание го сграбчи отново и изведнъж установи, че си е загубил гласа. Беше потънал някъде между сърцето и устата, беше се стопил като светулка в нощния мрак. От години мислеше за нея, при това по точно определен начин. Ако трябваше да бъде честен, мислеше за нея още от момента, в който се запознаха. Еротичните му фантазии бяха в посока на най-умелия, изобретателен и невероятен секс, който някога беше правил. Разбира се, не можеше да говори за това, нито да й го обясни, тъй като това би означавало да спре да се надява. А той продължаваше да се надява, че ще стане нещо и тя изведнъж ще се промени. Освен това, ако започнеше да й разказва всичко, което помнеше от предишната нощ, тя вероятно щеше да получи някаква представа за нещата, които би имала, ако е с него. И това щеше да ликвидира всичките му шансове, колкото и незначителни да бяха те. Да изповяда пред нея малкото, което си спомняше, означаваше да й покаже какво би могъл да й предложи, а това би сложило край на всичко. Фантазиите му също нямаше да оцелеят и едва ли някога щяха да се появят отново. Потиснат от всичко това, Марино се замисли как да я излъже. Да започнем от появата ви в клуба, каза Скарпета, приковала очи в лицето му. В колко часа отидохте? Добре. За клуба орденът на полицейското братство можеше да говори. Към 7, заяви. Си Браунинг се видяхме направо там и си поръчахме нещо за хапване. Подробности, отсече, без да помръдва, тя. Очите й продължаваха да не се отместват от неговите. Какво ядохте там, ти какво беше ял през деня? Нали щяхме да започнем от полицейския клуб, а не какво съм ял през деня? Втренчи се в нея той. Ти вчера закусва ли? Настоя Скарпета със същия спокоен и търпелив глас, с който разговаряше с хората, оцелели случайно или по волята на Бога след набега на някой жесток убиец. Пих кафе в стаята си, отвърна Марино. А не хапна ли някакъв сандвич, не обядва ли? Не. Някой път ще ти изнеса лекция на темата редовно хранене, поклати глава тя. Значи си изкарал цял ден на кафе, без храна, чак до 7 вечерта, когато си отишъл в клуба. Вероятно си ударил 1-2 на празен стомах, а? Започнах с 2 бири. После си поръчах пържола и салата. Без картофи или хляб, нали така? Без въглехидрати, защото си на диета. Аха. Това май беше единственото здравословно нещо, което направих с нощи. Тя замълча, а Марино веднага усети, че няма особено добро мнение за диетите и едва ли ги смята за здравословен навик. Разбира се, нямаше да започне да го инструктира относно здравословното хранене сега, докато седеше на леглото, страдащ от тежък махмурлук, главоболие и силни опасения, че може би е извършил престъпление, за което ще му бъдат повдигнати съответните обвинения, които може би вече бяха повдигнати. Погледна сивото небе през прозореца и си представи как полицейска кола Краун Виктория без отличителни знаци тихо обикаля из улиците и го търси. По дяволите! В нея би могъл да седи дори самият детектив Браунинг, готов да изпълни заповедта за арестуването му. А после какво стана? Попита Скарпета. Марино си представи как го вкарват на задната седалка на Крауна и се запита дали Браунинг ще му сложи белезници. Би могъл да го остави без тях в израз на професионално уважение, но би могъл да забрави за уважението и да ги штракне около китките му. Май второто е по-вероятно, реши след кратък размисъл Марино. Изпи няколко бири и вечеря с пържола и салата, като всичко това започва в 7, така ли? Скарпета го подхвана по своя особен, общо взето приятен, но неотстъпно настъпателен начин. Колко по-точно бяха бирите? Мисля, че 4. Не ме интересува какво мислиш, а колко точно. 6,
отвърна той. Чаши, бутилки, кутии, големи, малки. С други думи, искам да знам количеството. 6 нормални бутилки Budweiser. За мен това количество не е голямо, понасям го спокойно. 6 бири за мен са като половин бира за теб. Едва ли, поклати глава Скарпета. Но за тая математика ще говорим след малко. Хич не ми трябват лекции, стрелна я косо с очи, след което най-сетне се реши да срещне погледи. 6 бири, една пържола и една салата в полицейския клуб в компанията на Джуния Сиси детектив Браунинг, направи рекапитулация Скарпета. А по кое време чу новината, че се връщам в Ричмънд? Може би докато още вечеряше? Ама ти наистина се захвана да смяташ колко е 2 и 2. Недоволно промърмори Марино. Иси Браунинг се настаниха в сепарето срещу него, на масата между тях гореше свещ, поставена в глобус от червено стъкло. И тримата си поръчаха бира. Ис го попита какво мисли за Скарпета, но честно, без да го върта. Дали е само една началничка, или я бива и като човек? Тя е голяма работа, но изобщо не се надува, отвърна Марино. Тези думи помнеше абсолютно ясно, както и последвалите догадки и предположения на Иси Браунинг за евентуалното и завръщане на предишната работа в Ричмънд. Самата тя не му беше споменала нищо подобно, не беше направила дори най-далечен намек. По тази причина той се почувства обиден, унизен и бесен. И мина на бърбан. Винаги съм си мислил, че мадамата си я бива, беше казал онзи идиот Ис в момента, в който Марино премина на бърбан. Има страхотни очи, беше добавил малко по-късно той, очертавайки с шепи пред гърдите си какви очи има предвид. Нямал нищо против да се мушне в лабораторната манта заедно с тях. Хей, ти цял живот си работил с нея и вероятно по тази причина вече си престанал да забелязваш атрибутите й. Браунинг добави, че само е чувал за нея, и на лицето му изплува многозначителна усмивка. Марино не знаеше какво да каже, затова глътна на екс първия бърбан и побърза да си поръча още един. Само представата за лъстивите очички на Ис, плъзгащи се по тялото й, го накара да свие юмруци. Разбира се, не посегна да го удари, а се облегна назад и отново опразни чашата си. После се опита да си представи как тя свали лаборантската си манта и отива да я закачи на куката зад вратата. Направи всичко възможно да прогони едно друго видение, как сваля жакета си, навива ръкавите на блузката и започва обичайните за всяко место престъпление и процедури. Скарпета винаги се държеше непринудено и не забелязваше мъжките погледи, които съпровождаха разкопчаването и закопчаването на връхните и дрехи. Защото имаше работа, а на мъртвите изобщо не им пукаше дали е съблечена или не. Те просто са мъртви. За разлика от Марино, който не е мъртъв, но тя по всяка вероятност го мисли за такъв. Отново ще повторя, нямам никакви планове да се връщам в Ричмънд, обади се тя. Седеше с кръстосани крака, маншетите на тъмносините и панталони бяха оплескани скал, а обувките й бяха толкова изцапани, че човек трябваше да има въображение, за да си представи блестящо черната им кожа от сутринта. Освен това не вярвам да допускаш, че бих кроила подобни планове, без да ти кажа. Човек никога не знае, промърмори той. Но ти знаеш. Аз няма да се върна тук. Особено пък сега. Някой почука на вратата и сърцето на Марино пропусна един удар. Пред очите му изплуваха картини на полицейския участък отвътре, на затворническата килия и съдебната зала. Рум сервис, обади се един глас от коридора и той облегчено затвори очи. Аз ще отворя, надигна се Скарпета. Останал в седнало положение на леглото, Марино проследи с очи стройната и фигура как прекосява тясната стая и се насочва към вратата. Ако го нямаше тук, тя вероятно би попитала кой е и би погледнала през шпионката. Но присъствието му очевидно я успокояваше. Както и наличието на полуавтоматичния Колт 28 калибър, прикрепен към глезена му. Между другото, той едва ли би използвал оръжието, но нямаше нищо против да поступа някого, ей така, за сваляне на напрежението. Огромните лапи буквално го сърбяха от желанието да ги забие в нечия челюст или слънчев сплит, както правеше някога като боксьор. Здравейте, как сте? Поздрави ги пъпчивият младеж в униформа, който тикаше количката. Много добре, отвърна Скарпета, бръкна в джоба си и измъкна една акуратно сгъната банкнота от 10 долара. Оставете всичко тук, благодаря. И аз благодаря, госпожо, желая ви един наистина хубав ден, поклони се младежът,
прибра банкнотата и внимателно затвори след себе си. Марино остана напълно неподвижен на леглото, само очите му мърдаха. Проследи я как сваля опаковката на кифличката и капака на овесената каша, разпечатва маслото и смесва част от него с кашата. Добави малко сол, после намаза кифлата с останалата част от маслото и напълни двете чаши с горещ чай. Не сложи захар, вероятно защото на количката изобщо нямаше такава. Ето, заповядай, рече и постави овесената каша и чашата силен чай на масичката до леглото. Яш. Върна се до количката и взе кифлата. Колкото повече храна приемеш, толкова по-добре. А когато започнеш да се чувстваш по-добре, може би ще се върне и паметта. Гледката на овесената каша предизвика силен спазъм на протест в свития му стомах, но въпреки това Марино взе купата и натопи лъжицата в нея. Бавното потъване на прибора в сгъстяващата се каша му напомни за начина, по който Скарпета вземаше проба от калта с помощта на дървените пръчици за секрет. После на мястото на калта се появи нещо друго, също така гъсто, което предизвика нов пристъп на гадене. Ех, ако не беше толкова пиян, но вече беше късно. Овесената каша го убеди напълно в реалността на това, което беше извършил с нощи. Надеждата, че само го беше започнал, бързо се изпари. Беше го довършил до край. Не мога да ям, изламоти той. Можеш, отвърна тя и отново седна на стола си. Държеше се като съдия, с изправен гръб и строг поглед, втренчен право в очите му. Марино неохотно поднесе лъжицата към устата си и с изненада установи, че овесената каша съвсем не е лоша. Плъзгаше се към стомаха му леко и без усилия. След броени минути осъзна, че е умел цялата купа и ръката му посяга към кифличката. Едновременно с това усети погледа и върху себе си. Тя мълчеше, а той прекрасно знаеше защо не му говори и предпочита да го наблюдава. Защото все още не й беше казал истината. Защото запазваше за себе си онези детайли, които със сигурност щяха да убият фантазиите му. Чуе ли ги веднъж, край на шансовете му. От тази мисъл изведнъж му приседна и кифлата остана непреглътната в гърлото му. По-добре ли си? Попита Скарпета. Пини си малко чай. Сега наистина приличаше на съдия в черна тога, изправен в дървено на банката си под сивия правоъгълник на прозореца. Изяш цялата кифла и изпи поне една чаша чай. Имаш нужда от храна, а и си силно обезводнен. Накрая ще ти дам Алвил. О, да, Алвилът ще ми дойде много добре, кимна Марино и отново задъвка. Тя бръкна в найлоновата торба и измъкна шишенце с Алвил. Изпитал внезапен глад, Марино задъвка с удвоено усърдие, поливайки кифлата с обилни порции и горещ чай. Не отделяше поглед от Скарпета, която пристъпи към леглото и ловко завъртя капачката на шишенцето, направена така, че да не може да се отваря от деца. Изтръска две хапчета в дланта му. Пръстите й бяха сръчни и силни, но някак прекалено малки на фона на огромната му лапа. Докосването им беше едно от най-приятните неща, които беше изпитвал напоследък. Благодаря, изграчи Марино, когато тя затвори шишенцето и се върна на мястото си. Ако трябва, ще седи на този стол и цял месец, помисли си той. Може би точно това трябва да направи, да я накара цял месец да не мърда от тук. Това няма да е трудно, особено ако откаже да сподели подробностите от изтеклата нощ. Господи, няма ли да престане да го гледа по този начин? Как е паметта ти? Подхвърли Скарпета. Някои неща са изгубени безвъзвратно, промърмори той, пресуши чашата и насочи вниманието си към хапчетата. Страхуваше се да не заседнат някъде в гърлото му. Така е, съгласи се тя. Не се завръщат в съзнанието ни, вероятно защото не желаем да говорим за тях. Е, хубаво. Пи бърбън в компанията на Иси Браунинг, а после какво стана? Горе-долу в колко часа мина на бърбън? Някъде към 8:30-9. После Сузи ми звънна на мобилния. Беше разстроена и каза, че иска да говори с мен. Помоли ме да се отбия в дома й. Направи пауза, очаквайки някаква реакция от страна на Скарпета. Не беше нужно да му казва какво мисли, достатъчно беше, че го мисли. Продължавай, моля те, промълви тя. Знам какво си мислиш, че не трябваше да ходя там след толкова питиета. Изобщо не знаеш какво мисля, поклати глава тя. Но в онзи момент се чувствах съвсем добре. Дай ми точната бройка на питиетата. Бирата плюс 2 бърбана. 2. Най-много 3. 6 бири отговарят на около 200 грама твърд алкохол.
тъй бърбена са горе-долу още толкова, в зависимост от личните ти отношения с бармена. Скарпета замълча за момент, колкото да направи изчисленията си. Да речем, че си ги изпил за около 3 часа, като приемем, че твърдият алкохол в организма ти е бил минимум 300 грама. При нормален метаболизъм си преработвал по около 30 грама на час, което означава, че на излизане от полицейския клуб неусвоеното количество е било най-малко 200 грама концентрат. Стига бе! Изръмжа той. Излишно е да ми правиш тези изчисления, защото се чувствах абсолютно нормално. Казвам ти го откровено и се надявам да ми повярваш. Понасял си го добре, но от юридическа гледна точка си бил пиян, даже много пиян. Отсече Скарпета, нали имаше и медицинско, и юридическо образование. По приблизителните ми изчисления нивото на алкохола в кръвта ти е било над 1 промил. То изобщо не ти е попречило да стигнеш до къщата и по нормален начин. Между другото, в колко часа стана това? Някъде към 10:30. Не мога да бъда сигурен, защото не съм си гледал непрекъснато шибания часовник. Впер яростен поглед в лицето й, изпитвайки неприятното усещане, че тялото му е влажно и плъзгаво и не може да се задържи върху завивките. Онова, което се случи после, тъмнееше в душата му като черен облак, в който не искаше да навлиза. «Слушам те», промълви Скарпета. «Как се чувстваш? Искаш ли още чай? Или храна?» Марино мълчаливо поклати глава и отново опипа гърлото си. Имаше чувството, че проклетите хапчета са някъде там, две малки огнени язви, които отказват да се спуснат в стомаха му. «Мина ли ти главата?» попита след кратка пауза Скарпета. «Някога била ли си на психоаналитик?» Изведнъж изтърси той. «Защото имам чувството, че съм на сеанс. Разбира се, никога не съм бил на психоаналитик, затова не знам какво точно изпитвам. Може би ти ще ми обясниш». Не беше сигурен защо и казва всичко това, то просто се изля от него. Гледаше я с поглед, в който се четеше безпомощен гняв и отчаяние. Беше готов на всичко, за да се отдалечи от тъмния облак. «Няма смисъл да говорим за мен», поклати глава Скарпета. «Не съм психоаналитик и ти прекрасно го знаеш. Тук не става въпрос защо си направил това или онова, нито пък защо не си го направил. Тук става въпрос какво си направил. Именно там се крият евентуалните неприятности. Докато психиатрите обикновено не се интересуват от такива неща. Знам. Точно в това е работата, там е проблемът. Но аз не знам какво съм направил, докторке», излъга той. «И това е голата истина». «Добре, нека започнем малко по-отдалеч», кимна Скарпета. «Ти тръгна към дома й». «Как? Наетата кола не беше при теб». «С такси». «Пазиш ли фактурата?» «Може би, в джоба на сакото ми». «Ще бъде добре, ако не си я загубил». «Мисля, че е в някой от джобовете ми». «Добре, по-късно ще я потърсиш». «Какво стана после?» «Слязох и се насочих към входната врата. Позваних и тя ми отвори. Тъмният облак се появи на сантиметри от лицето му, сякаш всеки момент щеше да го връхлети ураган. Пое си дълбоко въздух, главата му започна да пулсира». «Всичко е наред, Марино», кротко рече Скарпета. «Можеш да ми кажеш. Нека открием за какво става въпрос. Ама точно. След което ще приемем, че сме изчерпали въпроса». «Ами тя». «Беше с ботуши. От онези като на морските пехотинци, кожени, с железни налчета. Типично военни ботуши. А отгоре си беше сложила една прекалено голяма тениска в камуфлажни цветове. Облакът започна да го поглъща. Потъна в него бързо и без остатък, много по-бързо, отколкото си беше представил. Нищо повече. Бях шокиран. Нямах представа защо се е облякла така. Не си помислих абсолютно нищо от това, което ти вероятно си мислиш в момента. После тя затвори вратата зад гърба ми, вдигна ръце и ме докосна». «Къде точно те докосна?» «Каза, че ме е пожелала в мига, в който ме е видяла онази сутрин», промърмори той, използвайки не съвсем точно думите на Сузи, но при всички случаи това, което излетя от устата й, носеше този смисъл. Тя го желаеше. Беше го пожелала в мига, в който го беше зърнала, когато двамата с Скарпета се бяха появили в дома и да я разпитват за Джили. «Каза, че те е докоснала». «Къде? По коя част на тялото?» «Джобовете. Докосна ме по джобовете». «Предните или задните?» «Предните». Очите му се сведоха към огромните джобове на черните работни панталони.
С тези ли беше? Попита Скарпета, без да отделя очи от лицето му. Аха, с тези бях. Не си направих труда да ги сменя. Сутринта просто не стигнах до хотела. Взех едно такси и тръгнах за моргата. Ще стигнем и до там, прекъсна го тя. Какво стана, след като тя пъхна ръце в джобовете ти? Защо питаш? Защо са ти всичките тези подробности? Знаеш защо. Знаеш абсолютно точно. Гласът ти беше все така равен и спокоен, а очите й продължаваха да го фиксират. Той си спомни как ръцете на Сузи потънаха дълбоко в джобовете му, как се засмя и го дръпна навътре в антрето, затваряйки с крак входната врата. В главата му се стелеше мъгла, същата като онази, която блокираше фаровете на таксито, отвеждащо го към дома й. В онзи момент си даваше съвсем ясна сметка, че пътува към неизвестността, но въпреки това не направи нищо. Възбуди се в момента, в който Сузи пъхна ръцете си в джобовете му и го придърпа навътре в хола, облечена само с една камуфлажна тениска, под която нямаше нищо. Тя веднага го усети и се притисна към него. Отиде в кухнята и донесе бутилка бърбен. Вслуша се в собствения си глас, старайки се да не гледа към Скарпета. Постепенно изпадаше в нещо като транс, но продължаваше да говори. Наля по едно, но аз си казах, че не бива да пия повече. А може и да не съм го казал. Не знам. Тя вече ме беше подкарала. Какво мога да ти кажа? Беше ме подкарала и толкова. Попитах я защо е навлякла тая камуфлажна тениска, а тя отвърна, че Франк така я бил свикнал. Да облича разни униформи, а след това да си играят. Джили била ли е свидетел на тези игри в униформи? Какво? Добре, по-късно ще говорим за Джили, въздъхна Скарпета. На какво са си играли Франк и Сузи? На разни игри. Тя поиска ли да си играе с теб? Продължи с въпросите, Скарпета. В стаята беше тъмно и той не можеше да види изражението й. При всички случаи беше гадно. Опитвайки се да бъде искрен, мислеше само за едно, как ще умрат всичките му прекрасни фантазии. Тя ще използва въображението си и те ще загинат. Безвъзвратно и завинаги. Нямаше да му остане никаква надежда, просто защото тя ще знае какво може да очаква, ако бъде с него. Това е важно, Марино, тихо рече тя. Разкажи ми за игрите. Той смъка преглътна, въобразявайки си, че хапчетата продължават да са заседнали в гърлото му и предизвикват неприятно възпаление. Искаше още чай, но не можеше да помръдне. В същото време не искаше да я моли за каквото и да било. Скарпета седеше изправена, но без да излъчва напрежение, силните й ръце почиваха върху облегалките на стола. Изцапаният скал костюм не разваляше излъчването й. Очите й гледаха внимателно. Каза да я подгоня, започна той. Аз продължавах да си пия. Попитах я какво има предвид, като казва да я подгоня. Нареди ми да отида в спалнята, в нейната спалня, където да се скрия зад вратата и да чакам. Каза, че трябва да чакам в продължение на 5 минути, точно 5. А след това да започна да я търся, като че ли. Като че ли искам да я убия. Казах и, че това не е хубаво. Всъщност, не и го казах в буквалния смисъл на понятието. Въздухът излетя от гърдите му с тихо свистене, не и го казах, защото вече ме беше подкарала. Колко беше часът? Трябва да съм бил там от около час. Значи е пъхнала ръце в джобовете ти в момента, в който ти е отворила. Това е станало приблизително в 10:30. Искаш да кажеш, че от този момент нататък е изтекал един час, така ли? Нищо ли не се случи през този един час? Пиехме. В хола, на дивана. Вече не я гледаше. И едва ли щеше да я погледне. На включено осветление. При спуснати пердета. Тя запали камината. Лампата беше загасена. За пердетата не си спомням. Замисли се за момент, после добави, май бяха спуснати. Какво правехте на дивана? Разговаряхме. Предполагам, че се опознавахме. Без предположения. Какво значи опознавахме се? Не те разбирам. Целувахте се, прегръщахте се. Ти съблече ли дрехите си? Имахте ли сексуален контакт, например, орален секс? Той усети как лицето му пламва. Не. Всъщност, първата част от предположението ти е вярна. Най-вече по отношение на целувките. На това му викам опознаване. Повечето хора го правят. Седяхме на дивана и си приказвахме за играта. Лицето му продължаваше да пламти. Знаеше, че тя ще го забележи и не вдигаше глава да я погледне. Лампите бяха загасени.
От блясъците от огъня мърдаха по голата й, неестествено бледа плът. Тя го сграбчи и възбудата му рязко нарасна. Болеше го, но беше приятно. После остана само болката. Каза й да внимава, защото боли, а тя се засмя и отвърна, че обича грубостите. Колкото повече грубости, толкова по-добре. Попита го дали ще я захапе, но той отказа. Ще ти хареса, обеща му тя. Особено ако хапеш силно. Не знаеш какво изпускаш. През цялото време от блясъците от камината играеха по голото й тяло. Той задържа езика си в устата й, но премести тялото си така, че да се предпази от грубите й ласки. Не се прави на монахиня, шепнеше тя, докато се опитваше да го свали по гръб и да дръпне ципа му. Но той се умяваше да се предпази от алчните й пръсти. Мислеше за зъбите й, които проблясваха на светлината на огъня, потръпваше при представата, че те се забиват в плътта му. Играта започна на дивана, така ли? Обади се от далечния край на стаята Скарпета. По-скоро там я обсъждахме. После аз станах, а тя ме заведе в спалнята и ме накара да се скрия зад вратата, където трябваше да чакам 5 минути. Продължавахте ли да пиете? Тя май ми сипа още едно. Стига с това май. Големи ли бяха питиетата? Малки? Колко станаха? Тая жена не признава малките неща. Питиетата бяха големи. Изпих най-малко 3, преди да ме скрие зад вратата. Спомням си, че започвах да се замайвам. А когато играта започна, пред очите ми падна перде. И слава Богу! Опитай да си спомниш. Трябва да знаем какво е станало. Не защо, а какво. Не ме интересува защо, Марино. Повярвай ми, няма да се изненадам от нищо, което би ми разказал. Не се шокирам лесно. Да, докторке, знам, че е така. Но може би аз се шокирам. Не знам. Спомням си, че направих опит да видя колко е часът, но ми беше трудно да хвана на фокус стрелките на часовника си. Е, зрението ми не е каквото беше, но с нощи наистина ми беше паднало перде. Работата беше сериозна. Честно казано, не знам защо се съгласих на игрите й. Скрит зад вратата на спалнята и облян в пот, правеше отчаяни опити да види циферблата на часовника си. В един момент се отказа и започна да брои на ум. Стигна до 60, започна отново и изведнъж обърка сметките. Остана зад вратата, докато не се увери, че са изтекли 5 минути. Възбудата му беше различна и нямаше нищо общо с възбудата, която го обземаше при контактите с други жени. Нищо общо. Напусна скривалището си зад вратата и едва тогава си даде сметка, че цялата къща тъне в мрак. Не виждаше дори ръцете си, освен ако не ги вдигнеше на сантиметър от очите си. Тръгна напред, опипвайки стената. В един момент се досети, че тя го чува. В мъглата на пияното му съзнание се появи пролука и той изведнъж забеляза, че диша тежко и сърцето му блъска като лудо в гърдите. Беше възбуден и уплашен. Не искаше Скарпета да знае колко е уплашен. Наведе се и протегна ръка към глезена си, изгуби равновесие и се озова на пода. Опипа кобура, но пистолета го нямаше там. Не знаеше кога е изчезнал. Не знаеше колко дълго беше лежал в коридора. Вероятно беше задрямал. Когато се свести, пистолетът му беше изчезнал, а сърцето се бе качило в гърлото му. Надигна се и седна на излъсканото дюшеме. Потта се стичаше в очите му, дишаше с цената на огромни усилия. Напрягаше слух, за да долови някаква следа от онази мръсница. От всякъде го обгръщаше непрогледен, задушлив мрак. Сякаш някой беше пристегнал очите му с плътна черна превръзка. Направи опит да се изправи на крака, но без да вдига шум, за да не разкрие позицията си. Кучката беше някъде тук, а той беше без пистолета си. Тръгна напред с протегнати като гребла ръце, готов за светкавичен удар. Даваше си сметка, че ако не успее да изненада мръсницата, най-вероятно ще бъде застрелен. Движеше се бавно и безшумно, като котка. В главата му продължаваха да се блъскат объркани мисли. Как, по дяволите, се беше озовал в този дом? Защо позволи да бъде подмамен тук, без никакви подкрепления? Къде, по дяволите, са всички? О, господи, може би вече са ликвидирани? Може би той е последният оцелял, който също ще бъде убит, защото няма пистолет, затрил е радиостанцията си и не знае къде се намира. Нещо го блъсна и тялото му започна да се гмурка и изплува от непрогледния мрак. Горещият въздух го оставяше без дъх, прониза го болка. Мракът се приближи и го сграбчи, след което започна да издава ужасни жвакащи звуци. Не знам какво се случи, прозвуча някъде отдалеч гласът му.
Остана изненадан от разумния му тон, просто защото отвътре усещаше как полудява. Просто не знам. В един момент се събудих в леглото й. С дрехи. Не. Къде бяха дрехите и вещите ти? На един стол. На стол. Акуратно сгънати? Да, доста акуратно. А върху тях лежеше пистолетът ми. Надигнах се в леглото и установих, че съм сам в стаята. А как изглеждаше нейната част от леглото? Оправена, разхвърлена? Спала ли беше на нея? Завивките бяха смачкани на топка и почти паднали на пода. Но в леглото нямаше никой. Огледах се, без да разбирам къде съм попаднал. Постепенно си спомних, че бях взел такси до дома и спомних си с какви дрехи ме беше посрещнала. На нощното шкафче имаше чаша бърбан и някаква кърпа. Видях кръв по нея и почти припаднах от страх. Опитах се да стана, но не се получи. Останах седнал и не знаех какво да правя. В същия момент видя, че чашата му е пълна с чай и изведнъж млъкна. Изпита истински ужас при мисълта, че няма спомен с кърпата да е ставала, за да му налее втора порция. Изведнъж реши, че отново е в онова легло, неспособен да помръдне. После очите му се спряха на часовника. С изненада установи, че от началото на разговора в хотелската му стая бяха изтекли повече от 3 часа. Възможно ли е да те е другирала? Попита Скарпета. За съжаление си на етап, когато тестът за наркотици няма да свърши работа. Изтекло е твърде много време. Разбира се, зависи и от наркотика. О, това ще е страхотно! Ако се подложа на тест за наркотици, след него спокойно мога и да извикам полицията, разбира се, ако тя вече не идва сама насам. Кажи ми още нещо за окървавената кърпа, прекъсна го Скарпета. Не знам чия беше кръвта. Може да е била и моята, от устата. Докосна устните си и добави, по едно време устата адски ме заболя. Предполагам, че и това беше нейна работа, явно си падаше по болката. Но мога да кажа само, че... Всъщност... Не знам какво съм направил, защото не я видях. Исках да разбера къде и я повиках по име. Оказа се, че е в банята, откъдето започна да ми крещи като луда. Искаше моментално да напусна дома и наричаше ме какво ли не. Предполагам, не ти е хрумнало да вземеш окървавената кърпа с себе си, подхвърли Скарпета. Не, разбира се, поклати глава той. Дори не знам как си повиках такси, за да се махна. На практика изобщо не помня да съм го правил, но явно се е случило, тъй като таксито дойде. А за проклетата кърпа дори и през ум не ми мина. Ти дойде направо в моргата, промърмори Скарпета и на лицето й се появи леко недоумение. Отбих се да изпия едно кафе в 7.11, а после накарах шофьора да ме свали на няколко пресечки от службата, за да походя пеша. Надявах се, че това ще проясни главата ми. Малко се освежих, започнах да приличам на човек. После влязох в службата и хоп, налетях право на нея. Прослуша ли си гласовата поща, преди да дойдеш в службата по съдебна медицина? О, не знам. Може би. Направил си го, защото иначе не би научил за съвещанието. Не, аз вече знаех за съвещанието, поклати глава Марино. Още в кръчмата Ис ми каза, че изпратил някаква информация на Маркъс по имейл. Помълча малко, напъвайки паметта си, после добави, да, точно така. Маркъс се обади в момента, в който получи имейла. Съобщи на Ис, че на следващата сутрин свиква спешно заседание и той трябва да се навърте наоколо, ако му потрябва за някакви обяснения. Значи си знаел за съвещанието още с нощи, така ли? Попита Скарпета. Да, с нощи чух за пръв път, че ще има някакво съвещание. Останах с впечатлението, че Ис спомена нещо и за теб, в смисъл, че ще присъстваш. Това ме накара да стигна до заключението, че аз трябва да съм там. Знаеш ли, че съвещанието е насрочено за 9:30? Сигурно, свираме не Марино. Извинявай, докторке, но мъглата все още е в главата ми. Явно съм знаел за началния час на съвещанието. Очите му пробягаха по лицето и с надеждата, че ще отгадне какво мисли. Защо питаш? Какво му е толкова важното на това съвещание? Той ми съобщи за него едва тази сутрин, в 8:30, отвърна Скарпета. Копелето стреля в краката ти, за да те накара да танцуваш, мрачно каза Марино. В момента дълбоко ненавиждаше доктор Маркъс. Дай да си вземем самолета за Флорида. Зарежи го той гад. Госпожа Полсън разговаря ли с теб тази сутрин, когато се видяхте в службата?
Само ме погледна и отмина. Все едно, че не ме позна. Не разбирам какво става, докторке. Само знам, че се случи нещо лошо и умирам от страх, защото имам предчувствието, че този път съм загазил здравата. След всичките гадости, които съм вършил в този живот, най-сетне ще си го получа. Това е положението. Скарпета бавно се изправи. Изглеждаше уморена, но напрегната. В очите й се четеше тревога, но едновременно с това си личеше, че мисли задълбочено и прави такива асоциации, които на него със сигурност изобщо не му бяха хрумнали. Замислените й очи се извърнаха към прозореца, после краката й се насочиха към количката на рум сервиса, където подложи чашата си под последните капки чай в каничката. «Тя те нарани, нали?» Попита и застана до леглото. «Покажи ми». «Не, в никакъв случай», извика Марино. Гласът му внезапно изтъня като на старец. «В никакъв случай. Искаш ли да ти помогна или не? Нима си въобразяваш, че ще ми покажеш нещо, което никога не съм виждала?» «Не мога». Простена той и покри лицето си с длани. «В такъв случай да извикаме полиция. Ще те закарат в управлението и ще ти направят съответните снимки. Така ще бъдеш готов за евентуалното дело. Може би точно това искаш, а? Планът ти не е лош, особено ако приемем, че тя вече е позвонила в полицията. Ала подозирам, че не го е направила». Марино свали ръцете си и вдигна глава. «Защо? Защо подозирам подобно нещо? Много просто. Хората знаят, че сме отседнали тук. Нима детектив Браунинг не знае къде да те намери? Нима не разполага с телефоните ти? Защо полицията все още не се е появила тук, за да те арестува? Нима си въобразяваш, че ще ти простят, ако майката на Джили Полса не набрала 911 и се е оплакала, че си я изнасилил? А и защо не ти се разкрещя в службата? Току-що си я изнасилил, а тя нито ти вдига скандал, нито вика полицията. Няма начин аз да повикам полицията». Дрезгаво изпъшка Марино. «В такъв случай можеш да разчиташ само на мен», засече го Скарпета, върна се на стола и вдигна найлоновата торбичка с инструментите за полево изследване. Дръпна ципа и извади цифровия фотоапарат. «Пресвета дево». Простена той, втренчил се в обектива с такова смайване, сякаш виждаше насочен в гърдите си пистолет. «Започвам да мисля, че единствената жертва си ти», каза Скарпета. «Тя иска да ти внуши, че си и направил нещо. Защо? Проклет да съм, ако знам, но не мога да го направя». «Ти не си глупак, а само махмурлия, Марино». Той вдигна глава да я погледне, после премести очи към фотоапарата. Скарпета стоеше в средата на скапаната му хотелска стая, облечена в строг тъмен костюм с окалени маншети на панталоните. «Ние сме тук, за да разследваме смъртта на дъщеря й, Марино», тихо промълви тя. «Майката със сигурност иска нещо в замяна, внимание, пари или нещо друго, а аз съм твърдо решена да разбера какво е то». «О, да, можеш да ми повярваш, ще разбера. А сега сваля ризата, панталоните и всичко останало, за да видя какво е направила с теб тази жена по време на снощните ви налудничави игрички». «Господи, какво ще си помислиш за мен?» Изстена Марино, но все пак започна да съблича черното си поло. Вършеше го внимателно, за да не раздразни многобройните осмукани и ухапани до кръв места, с които бяха покрити гърдите му. «Исусе! Не мърдай, моля те! Защо не ми ги показа по-рано? Трябва незабавно да ги обработим, иначе рискуваш тежка инфекция. И на всичкото отгоре се плашиш, че ще се оплаче в полицията. Трябва наистина да си превъртял». Докато говореше, апаратът влезе в действие. Снима го в общ план, после се наведе над леглото и започна да запечатва всяко нараняване по-отделно. «Работата е там, че не видях какво аз съм и причинил», промърмори той, вече видимо по-спокоен. В крайна сметка щеше да се окаже, че прегледът от докторката няма да е толкова срамен, колкото си беше представил. «Ако си хапал наполовина на това, което виждам, зъбите със сигурност ще те болят», отбеляза тя. Това го накара да опипа зъбите си, но те бяха съвсем наред. Чувстваше ги напълно нормално. Слава на Господа, че поне зъбите му са наред. «Как е гърбът ти?» Изправи се над него тя. «Не ме боли». «Наведи се напред и ми дай възможност да го погледна». Той се подчини и усети как ръцете й внимателно отдръпват възглавниците от гърба му. Топлите й пръсти се плъзнаха между лопатките му, леко докосвайки голата кожа.
Едновременно с това го побутваха напред, за да разкрият нови площи. А той направи опит да си спомни дали някога го беше пипала по гърба. Не беше. Или не помнеше. В какво състояние са гениталиите ти? Зададе следващия си въпрос Скарпета. Зададе го така, сякаш питаше за времето. Не получи отговор и поклати глава. Марино, тя нарани ли гениталиите ти? Има ли нещо, което трябва да фотографирам или, не дай Боже, да подложа на медицинска обработка? Или ще продължаваме да се преструваме, че аз изобщо не подозирам за твоите мъжки гениталии, с каквито, между другото, са обзаведени половината жители на планетата? От поведението ти стигам до заключението, че и там си понесъл някакви наранявания. Нали така? Иначе просто щеше да отговориш отрицателно. Така е, промърмори той и покри слабините си с ръце. И ме боли, разбира се. Но според мен вече получи достатъчно доказателства, че тя ми е причинила наранявания, независимо дали аз съм сторил същото с нея или не. Скарпета седна на леглото, разстоянието между двамата едва ли надминаваше половин метър. Какво ще кажеш за словесно описание? Попита, поглеждайки го право в очите. А след това ще решим дали ще сваляш гащите. Хапеше ме. Навсякъде. Получих наранявания. Аз съм лекар, напомни му Скарпета. Знам, но не си моят лекар. Ако умреш, вероятно ще бъда. Ако тая те беше гръмнала, кой според теб щеше да те огледа на масата, отбелязвайки всичките ти шибани рани? Но ти не си умрял и аз съм изключително благодарна на Господ за това. За съжаление си бил обект на нападение и имаш същите рани, които би имал и мъртъв. Всичко това звучи абсолютно абсурдно, дори и за мен. Включително и в момента, в който говоря за него. Ще ми позволиш ли да хвърля един поглед, за да проверя дали имаш нужда от медицинска помощ, или от още снимки? Каква медицинска помощ, по-точно? Вероятно нищо повече от малко бетадин, с който да намажем раните. Ще отида да купя една тубичка от аптеката. Марино направи опит да си представи какво ще стане, ако тя го види. Никога не го беше виждала. Не знаеше какво се крие под бельото му, а то всъщност едва ли беше нещо особено. Малко над или малко под нормата, в зависимост от това, какво човек приема за норма. И най-вече жената. Кей едва ли ще има кураж да му свали слиповете сама. Почти едновременно с тази мисъл си представи как го превозват на задната седалка на полицейски автомобил без отличителни знаци, как го затварят в една килия и му правят нужните снимки, а след това го изправят в съдебната зала и съдията му разпорежда да дръпне ципа си. Ако се смееш, ще те намразя за цял живот. Прошепна той. Лицето му гореше, по челото му избиха ситни капчици пот. Потни бяха и пръстите, с които докосваше възпалените си рани. Бедното момче. Прошепна Скарпета. Оная кучка трябва да е наистина луда. 31. Скарпета отби колата от уличното платно и спря пред къщата на Сузана Полсън. Валеше ситен и студен дъжд. Остана на мястото си и погледна към неравната тухлена пътечка, която свършваше пред верандата. Моторът работеше, чистачките ритмично се движеха наляво-надясно. Представи си как Марино беше минал по тази пътечка, а за другото предпочиташе да не мисли. Беше и разказал повече, отколкото си мислеше. А това, което тя видя, беше по-лошо от онова, което той знаеше. Марино по всяка вероятност беше останал с впечатлението, че е успял да спести доста подробности, но на практика не беше така. Изключи чистачките. Дъждовните капки обляха стъклото и започнаха да се стичат на вадички. После дъждът се усили и капките оглушително забарабаниха по покрива на колата. Сузана Полсън си беше у дома. Миниванът ти беше паркиран до тротуара, а в къщата светеше. Очевидно не и се излизаше в това лошо време. Във взетата под наем кола на Скарпета нямаше чадър, а тя не носеше шапка. Изскочи навън и се втурна по хлъзгавите тухли към къщата. Вятърът и дъждът бързо намокриха лицето й. Тичаше към дома на мъртвото момиче, чиято майка се оказа психопат с сериозни сексуални отклонения. Не беше сигурна, че трябва да я нарича така, но в душата й кипеше гняв, който остана скрит за Марино. Той по всяка вероятност изобщо не го усети, но на госпожа Полсън със сигурност и предстоеше да се запознае с него. Вдигна ръка и решително почука по вратата с месинговия ананас.
Изведнъж се запита какво ще прави, в случай че жената откаже да я отвори, или пък се престори, че не си е у дома, както беше сторил Филдинг. Почука за втори път, този път, бавно и по-силно. Нощта бързо встъпваше в правата си, подпомагана от черните облаци, изливащи съдържанието си над града. Скарпета продължи да чука, твърдо решена да остане на верандата толкова, колкото е необходимо. Няма да се измъкнеш, безгласно се закани тя. Изобщо не си мисли, че ще се обърна и ще си тръгна. Извади мобилния си телефон и разгъна листчето хартия, на което беше записала номера. Това беше вчера, когато бе проявила внимание и загриженост, когато искрено беше съчувствала на тази жена. Набра цифрите и чу звъненето вътре в къщата. Едновременно с това хвана ананаса и с всичка сила заблъска по вратата. Пет пари не даваше, че може да го счупи. Изтекоха още 2 минути и тя отново набра номера. Отвътре се чуха няколко последователни позвънявания. Прекъсна връзката миг преди да се включи телефонния секретар. Вкъщи си, каза си Скарпета. Не се преструвай, че те няма. И вероятно знаеш, че аз стоя пред вратата ти. Отстъпи крачка назад и огледа осветените прозорци в предната част на малката тухлена къща. Полупрозрачните пердета бяха спуснати, но все пак пропускаха меката светлина. Някаква сянка пресече прозореца вдясно. Замики се мярна неясен профил, после фигурата изчезна във вътрешността на къщата. Скарпета отново почука, изчака малко и набра номера. Този път не прекъсна линията при включването на телефонния секретар, а приближи апаратчето до устата си и отчетливо каза. Госпожо Полсън, аз съм доктор Кей Скарпета. Моля, отворете вратата. Много е важно. Намирам се пред входната ви врата и знам, че сте си у дома. Прекъсна връзката и отново почука. Сянката се раздвижи отново, но този път в прозореца, който се падаше отляво на входната врата. После резетата изштракаха и вратата се отвори. Пресвети Боже! Неубедително се направи на изненада на госпожа Полсън. Нямах представа кой може да бъде. Каква буря, а? Моля, влезте на сухо. Когато не знам кой ме търси, аз не отварям вратата. Скарпета влезе в хола и свали дългото си мокро пълто. От косата й капеше студена вода и тя я отметна назад. Имаше чувството, че току-що е била под душа. Като нищо ще пипнете някоя пневмония, промърмори госпожа Полсън, после сепнато добави, ама и аз съм една. Нали вие сте докторката? Елате в кухнята, ще ви направя нещо топло. Очите на Скарпета пробягаха по малката дневна, полуизгорелите панове в камината и плюшеното канапе под прозореца. Задържаха се малко по-дълго на вратите, които водеха към другите помещения в къщата. Госпожа Полсън забеляза това и лицето й се изпъна. Макар правилни и почти красиви, чертите й изведнъж станаха груби. «Защо сте тук?» попита с променен глас тя. «Какво сте намислила?» «Първоначално помислих, че идвате заради Джили, но сега виждам, че не е така. Не съм сигурна, че някой изобщо е бил тук заради Джили», отговори Скарпета и демонстративно продължи да се оглежда, без да обръща внимание на лаквичката, образувала се пред краката й. «Нямате право да ми говорите по този начин», остро отвърна госпожа Полсън. «Моля, напуснете дома ми. Веднага. Не искам тук хора като вас». «Няма да напусна», поклати глава Скарпета. «Ако искате, можете да извикате полиция. Но аз няма да мръдна от тук, преди да си поговорим за това, което се е случило с нощи. Ако трябва да си спомням действията на онова чудовище, май наистина трябва да повикам полиция. Той не се поколеба да се възползва от мен, въпреки всичко преживяно. Как е възможно да се нахвърлиш на душевно наранена жена като мен? Но аз сама съм си виновна, то просто му е изписано на челото. Хайде, извикайте полиция», поткани я Скарпета. «Аз също съм им приготвила една история, при това доста пикантна. Мисля да се погледам, ако нямате нищо против. Знам къде е кухнята, знам къде е и стаята на Джили. Предполагам, че вляво от тази врата насреща трябва да е вашата спалня». Думите й бяха придружени от съответните действия. «Не можете да се разхождате из дома ми», извика госпожа Полсън. «Настоявам незабавно да напуснете. Нямате право да душите наоколо». Спалнята се оказа малко по-голяма от стаята на Джили. Двойно легло с старинни нощни шкафчета, два плътно долепени един до друг гардероба. През едната от двете врати се влизаше в малка баня, а другата беше на просторен вграден гардероб,
пред който се мъдреше чив военни ботуши от черна кожа. Скарпета бръкна в джоба на жакета си и извади памучни ръкавици. Намъкна ги и пристъпи към ботушите, огледа дрехите във вътрешността на гардероба, след което рязко се завъртя и влезе в банята. Върху ръба на ваната беше приметната мокра тениска с камуфлажна окраска. Той ви се оплака, нали? Обади се госпожа Полсън, изправила се до леглото. А вие сте му повярвали. Ще видим на какво ще повярва полицията. Според мен нито той, нито вие имате някакви шансове. Често ли си играехте на войници в присъствието на дъщеря си? Попита Скарпета и прикова очи в лицето й. Франк обичаше тази игра, а? От него ли я научихте, или я измислихте сама? Каква част демонстрирахте пред Джили и кой я играеше с вас, когато тя беше тук? Групов секс, може би? Това ли имахте предвид, когато споменахте тях? Други хора, които играеха играта заедно с вас и Франк? Как смеете да ми отправяте такива обвинения? Озъби се госпожа Полсън. Лицето й почервеня и се разкриви от злоба. Нямам идея за какви игри говорите. О, това е само началото, увери я Скарпета, пристъпи към леглото и отметна покривката. Обвиненият е първа ще има. Май не сте си направила труда да смените чершафите, а? Това е хубаво. Виждате ли тези кървави петна? Искате ли да се обзаложим, че става въпрос за кръвта на Марино, а не за вашата? Дария с един продължителен поглед и добави, той е кървял, вие не. Това вече е изненада. Предполагам, че някъде тук ще открием и окървавен пешкир. Завъртя се на токчета, очите й се насочиха към банята. Може би сте го изпрала, но това е без значение. Имаме начин да изследваме и прана материя. Ама вие сте по-лоша и от него. Извика госпожа Полсън, но физиономията й се промени. Мисля, че като жена би трябвало да проявите поне мъничко състрадание. Към кого? Към жена, която обезобразява един мъж, а след това го обвинява в сексуално насилие? Мисля, че в целия свят няма да се намери нормална жена, която да ви съчувства, госпожо Полсън. Скарпета се наведе и започна да дърпа чершафите. Хей, какво правите? Не дайте. Ще ги взема, ще направя и други неща. Само гледайте. Смъкна чершафите и сръчно ги натика в една от кълъвките на леглото. Нямате право. Вие дори не сте полицай. О, аз съм много по-лоша от полицаите. Озъби се Скарпета и пусна издутата кълъвка върху голия матрак. Какво още? Очите й пробягаха по вещите в спалнята. Сутринта, когато се сблъскахте с Марино в службата по съдебна медицина, може би не обърнахте внимание, че той беше с панталоните, които е носил и с нощи. И със същото бельо. На практика ги е носил през целия ден. Вероятно знаете, че когато един мъж е правил секс, той винаги оставя някакви следи по бельото, а в някои случаи и по панталоните си. Но в случая с Марино това не беше така. По бельото и панталоните му нямаше никакви следи, освен следите от кръв, която сте му пуснали вие. Може би не сте наясно, че пердетата ви са полупрозрачни и случайният минувач може да види какво става в къщата ви, дали имате гост, дали се карате, или сте увлечени в романтичен разговор, разбира се, ако изобщо сте на кръка. Да не говорим какво виждат съседите ви, когато лампите ви светят или сте запалили камината. Може би в началото всичко между двама ни беше нормално, подхвана госпожа Полсън с тона на човек, който е взел своето решение. Обикновен контакт между мъж и жена, които взаимно се харесват. Може би съм била малко отнесена, тъй като той ме смущаваше. Нахвърли ми се директно, както си бяхме с дрехите. Но не успя да го направи. Голям мъж, но въпреки това не направи нищо. Как да го направи, след като вие непрекъснато сте пълнили чашата му с бърбен? Попита Скарпета, вече напълно убедена, че Марино не е правил секс с тази жена. Просто не би могъл да го направи. Но той продължаваше да се опасява, че е било точно обратното, като този страх е примесен и с едно друго опасение, че не е успял. Приближи се до вратата на гардероба и клекна пред ботушите. Пренесе ги до леглото и ги остави редом с завързаното бельо. Бяха големи и изглеждаха доста солидни. На Франкса, поясни госпожа Полсън. Ако сте ги обувала, вътре ще има следи от вашето ДНК, предупреди я Скарпета. Твърде големи са за мен. Поклати глава жената. Чухте ме. Една ДНК проба ще ни разкрие много неща. Скарпета влезе в банята и вдигна камуфлажната тениска. Предполагам,
че и тази фланелка принадлежи на Франк. Госпожа Полсън не отговори. Сега вече можем да се прехвърлим в кухнята, добави Скарпета. Няма да откажа нещо топло за пиене. Може би чаша кафе. Каква марка бърбън пихте с нощи? Би трябвало и вие да не сте много добре, освен ако не сте била заета да пълните единствено неговата чаша. Защото днес Марино си е направо зле и има нужда от лечение. С тези думи Скарпета се обърна и бързо се насочи към кухнята. Какво искате да кажете? Искам да кажа, че се нуждаеше от лекар. И отиде на преглед, така ли? Беше изследван и фотографиран, сантиметър по сантиметър. Не е в добра форма. Скарпета се огледа и видя кафеварката. Беше поставена до умивалника, съвсем близо до мястото, където вчера беше оставено шишенцето с сиропа. Днес обаче него го нямаше, не се виждаше и никъде наблизо. Тя свали памучните ръкавици и ги натика обратно в джоба на жакета си. Нищо чудно, свираме не до макинята. След това, което направи. Вече можете да я забравите тая история. Сбърчи нос Скарпета, докато пълнеше стъклената каничка с вода от чешмата. Тя е лъжа от начало до край, затова по-добре си мълчете. Ако имате някакви наранявания, дайте да ги видим. Ако ги покажа на някого, това ще бъде полицията, отсече госпожа Полсън. Къде си държите кафето? Не знам какво си мислите, но то явно не е истина, каза госпожа Полсън, отвори фризера и сложи пликче с кафе до машината. От шкафа извади кутийка филтър и остави Скарпета сама да се оправя. В днешно време не е лесно да стигнем до истината, кимна Скарпета, отвори пликчето и сложи филтър на машината. После започна да я зарежда с кафе, използвайки за мярка малката пластмасова лъжичка, която откри в пакета. Питам се защо е така. Изпитваме големи трудности да открием истината за инцидента с Жили. Сега ни се изплъзва истината за това, което се е случило с нощи. Много бих искала да чуя какво мислите за истината, госпожо Полсън. Затова реших да се отбия. Нямах намерение да казвам за Пит на когото и да било, горчиво рече домакинята. Ако съм имала, досега щях да съм го направила, нали? Ако трябва да бъда откровена, ще ви кажа, че с нощи той прекара много добре. Прекарал е добре. Вдигна вежди Скарпета, облегна се на плота и скръсти ръце пред гърдите си. Кафето започна да се процежда, ароматът му изпълни цялата кухня. Значи и вие сте прекарали добре, стига да сте обезобразена като него? Всъщност, не знам точно как изглеждам в момента. Нищо не ви боли, доколкото разбирам от свободните ви движения, отбеляза Скарпета. На практика той едва ли ви е сторил нещо по-съществено след толкова много бърбен. Преди малко сама го признахте. А вие май сте доста близка с него и затова сте тук. Изгледа я госпожа Полсън и в очите и проблесна нескрит интерес. Да, аз съм близка с него, но по начин, който едва ли ще разберете. Споменах ли ви, че освен патолог, аз съм и юрист? Искате ли да научите какво ви чака за фалшиво обвинение в сексуално насилие? Някога била ли сте в затвора? Ясно, ревнувате, кимна госпожа Полсън и устните и се разтеглиха в победоносна усмивка. Мислете каквото искате, но не забравяйте и за затвора, госпожо Полсън. Отсече следен глас Скарпета. Представете си какво ще стане, като ревнете, че сте била изнасилена, а уликите ви обвинят в лъжа. Успокойте се, няма да ревна, отговори госпожа Полсън и чертите и видимо се втвърдиха. Всъщност, никой не ме е изнасилвал. А вашият приятел е едно голямо бебе, това мога да ви кажа. Мислех, че ще ми бъде приятно с него, но явно сбърках. Така че можете да си го приберете обратно, госпожице доктор, адвокат и всичко останало. Кафето се свари и Скарпета попита къде има чаши. Госпожа Полсън извади две от бюфета и сложи по една лъжичка в тях. Започнаха да пият прави, внезапно госпожа Полсън заплака. Прехапа долната си устна, сълзите се затъркаляха по бузите й. Няма да отида в затвора, поклати глава тя. Аз също не бих искала да ви видя там, каза Скарпета и отпи глътка кафе. Защо го направихте? Това са лични неща, отвърна, без да я гледа, жената. Дори когато причинявате болка на партньора си, когато го наранявате до кръв, това не са лични неща, а престъпление. Отдавна ли практикувате грубия секс? А вие вероятно сте някаква пуританка, ядоса се госпожа Полсън и отиде да седне на масата. Вероятно има доста неща, за които никога не сте чувала.
Може би, съгласи се Скарпета. Разкажете ми за играта. Накарайте него. Вече чух всичко, което Марино знае за играта ви, поне за онази, която сте играли с нощи с него, каза Скарпета и отпи нова глътка от чашата си. Но вие играете от доста време, нали? И вероятно сте започнали с Франк, бившия ви съпруг. Не съм длъжна да ви отговарям, сви устни госпожа Полсън. А и не виждам причина да го правя. Нали помните розата, която открихме в скрина на Джили? Мина в настъпление Скарпета. Споменахте, че Франк може би знае нещо за нея. Какво искахте да кажете? Домакинята не отговори. Седеше зад масата, стискаше чашата с две ръце и мълчеше, а в очите й се четеше омраза. Мислите ли, че Франк би могъл да направи нещо лошо с Джили, госпожо Полсън? Не знам кой е оставил тази роза, промърмори жената, забила поглед в същото място на стената, в което гледаше и по време на вчерашния им разговор. Не съм аз. Не съм я виждала преди, нито в стаята й, нито някъде другаде в къщата. Имайте предвид, че редовно преглеждах чекмеджетата й. Бях го направила само ден по-рано, когато подреждах изпраното й бельо. Джили не обичаше да си подрежда нещата и аз най-редовно го правех вместо нея. Но не съм виждала никакви рози. Млъкна и изпусна въздуха от гърдите си, без да отмества очи от стената. Скарпета изчака, тъй като не искаше да пропусне нищо. В стаята се възцари тежка тишина. Най-зле беше в кухнята, продължи най-сетне госпожа Полсън. Оставяше храната където завари, не прибираше дори сладоледа в камерата. Не мога да ви опиша колко храна съм изхвърлила. Лицето й се сгърчи от мъка, и с млякото беше същото. Редовно го изливах в умивалника, защото тя го оставяше да се вкисне. Гласът ти видимо трепереше, знаете ли какво е да ходиш непрекъснато подир някого и да му прибираш наторията? О, да, кимна Скарпета. Това беше една от причините за развода ми. И Франк беше същата стока, добави госпожа Полсън, продължавайки да гледа в стената. И на него му слугувах. Ако допуснем, че Франк е направил нещо на Джили, какво според вас би могло да е то? Попита Скарпета, формулирайки въпроса си така, че да избегне едносричен отговор. Госпожа Полсън продължаваше да се взира в стената, без да мигне. Направил е нещо, макар и по свой начин. Имам предвид физически, уточни Скарпета. Джили е мъртва. Очите на домакинята бързо се наляха и тя ги избърса с юмрук. Когато това се случи, него го нямаше. Става въпрос за нещо друго, извън къщата. Какво по-точно? Кога се е случило? Във времето, когато отскочих до аптеката. Тогава се е случило. Отново вдигна ръка да избърше на сълзените си очи. Като се прибрах, прозорецът беше отворен. Абсолютно сигурна съм, че на излизане беше затворен. Не знам дали Джили го е отворила. И не казвам, че това е работа на Франк, макар да съм убедена, че е забъркан по някакъв начин. Докосне ли се до нещо, то се чупи или умира. Странно е да го казвам за човек, който по професия е лекар, но искам да го знаете. Сега трябва да тръгвам, госпожо Полсън. Разговорът ни не беше лесен. Имате номера на мобилния ми телефон, обадете се, в случай че си спомните нещо важно. Домакинята кимна. Сълзите продължаваха да се стичат по бузите й. Тук може би е идвал и някой друг, за когото нищо не знаем, подхвърли Скарпета. Имам предвид, освен Франк. Може би човек, когато Франк е поканил и който си е падал по същите игри. Тръгна към вратата, но госпожа Полсън не помръдна от мястото си. Опитайте да си спомните, добави патоложката. Джили не е починала от грип, а ние искаме да разберем какво точно се е случило с нея. И ще разберем, рано или късно ще разберем. Но вие бихте желали това да стане час по-скоро, нали? Госпожа Полсън продължаваше да гледа в стената. Можете да ми звъните по всяко време, увери я Скарпета, излезе в коридора и се огледа. Много ще ви бъда благодарна, ако ми намерите едно-две по-големи чувалчета за буклук. Подмивката, глухо се обади госпожа Полсън. Но мисля, че няма да ви трябват. Скарпета отвори шкафа под умивалника и извади 4 чувалчета от една картонена кутия. Ще ги взема, рече тя. Надявам се, че наистина няма да ми трябват. Отби се в спалнята и натика торбата с чершафите, ботушите и тениската в чувалчетата. Влезе в дневната да облече палтото си и побърза да напусне къщата.
Две от чувалчетата тежаха от чершафите и завивките, а другите две бяха значително по-леки, тъй като съдържаха само тениската и чифт ботуши. Обувките и бързо се намокриха в локвите, пронизая студ. Дъждът постепенно преминаваше в сняг. 32. Вътрешността на бара другият начин тънеше в мрак. Жените, работещи тук, отдавна бяха престанали да обръщат внимание на Едгар Алан Пък. В началото му хвърляха коси, изпълнени с интерес погледи, после в очите им се появи презрение, бързо сменено от безразличие. Той извади черешката от чашата си с мараскин и бавно започна да върти дългата й дръжка. В другият начин обикновено пиеше специалитета на заведението, коктейл на име Кървав залез, който представляваше смес от водка и разни други работи, които неизбежно присъстваха в коктейлите. Неговите имаха оранжево-червен цвят и се разстилаха неравномерно над дъното на чашата. Кървавият залез прилича на залез само преди разклащането на чашата, водещо до объркване и смесване на течностите, сиропите и разните други работи. След подобно действие коктейлът придобива един тривиален оранжев цвят. А след разтопяването на леда това, което бе останало в чашата му, приличаше на портокаловия сок, който пиеше като дете. Помнеше, че най-много му харесваше сокът в пластмасовите портокали, който пиеше с помощта на дълги зелени сламки, направени така, че да приличат на стебла. Самият сок беше доста разреден и гаден, но пластмасовият портокал неизменно създаваше илюзията за свеж и натурален нектар. При всяко посещение в Южна Флорида той молеше майка си да му купи пластмасов портокал, но винаги оставаше разочарован. Хората са като тези пластмасови портокали и тяхното съдържание, винаги има разлика между вида и вкуса им. Пок вдигна чашата си и ритмично я разклати. Оранжевата течност на дъното стана малко по-хомогенна. Помисли дали да си поръча още един кървав залез, но преди това пресметна колко пари са му останали и прецени степента на алкохолното си опиянение. Изобщо не беше пияница, дори напротив, не беше се напивал нито веднъж в живота си. Адски го беше страх от алкохолното опиянение и не можеше да поеме дори глътка от кървавия залез или друг коктейл, без да подложи на анализ моментното си състояние. Освен това беше загрижен за теглото си, а всеки знае, че от алкохола се дебелее. Майка му беше дебела. Разбира се, това не стана изведнъж, а с течение на годините. Много жалко, тъй като на времето беше истинска хубавица. Това си е семейна черта, обичаше да повтаря тя. Продължавай да се тъпчеш и ще разбереш какво имам предвид. Винаги се започва с едно невинно закръгляне на талията. Моля, още едно, поръча Едгар Алан Пък, без да е сигурен дали са го чули. Другият начин беше малък клуб, чието дървени маси бяха застлани с черни покривки. Върху тях имаше свещи, но той нито веднъж не беше видял някоя от тях да гори. Въгъла беше монтирана маса за билярд, на която не беше виждал да се играе. В душата му постепенно се промъкна убеждението, че клиентите на заведението не проявяват интерес към билярда, а масата с поизносеното покритие от червено кадифе вероятно бе останала от предишните собственици. Също като другият начин, който преди време е бил нещо съвсем друго. Някога всичко е било нещо друго. Мисля, че ще изпие още едно, рече той. Жените, които работеха тук, не бяха келнерки, а компаньонки и очакваха да бъдат третирани като такива. Джентълмените, които посещаваха другият начин, никога не им штракаха с пръсти, защото те бяха компаньонки и изискваха уважение. Голямо уважение. На моменти Пък оставаше с впечатлението, че допускайки го тук и позволявайки му да си харчи парите за гадните кървави залези, те му правят огромна услуга. Очите му се напрегнаха в здрача и бързо откриха червенокосата. Тя беше облечена с прекалено къс черен джемпър, под който би трябвало да има и блузка, но такава липсваше. Джемпърът покриваше само това, което тя искаше да покрие. Пък не я беше виждал да се навежда, освен ако не го правеше нарочно, уж за да почисти покривката или да поднесе нечие питие. Навеждаше се само за специални клиенти, които даваха щедри бакшиши и умееха да водят светски разговор. Деколтето на джемпъра беше ограничено от парче черен плат, което не беше по-голямо от носна кърпичка, закачено на две тънки презрамки. На всичкото отгоре парчето беше доста хлабаво. Когато тя се навеждаше да вдигне празна чаша, зад него се разлюляваше една загадъчна стихия, която всеки миг заплашваше да се разлее навън. Разбира се, всякакви разговори на масата моментално се прекратяваха.
Но в заведението беше тъмно, много тъмно. От мястото си не можеше да вижда добре, а червенокосата нито веднъж не се наведе над неговата маса. Стана от мястото си близо до вратата, главно защото не изпитваше желание да крещи за поредния си кървав залез, а и вече не беше сигурен, че го иска. Продължаваше да мисли за яркия изкуствен портокал с зелената сламка. Колкото по-ясно го виждаше в съзнанието си, толкова по-голямо беше разочарованието, което изпитваше. Това изобщо не беше честно. Остана прав до масата. Ръката му се плъзна в джоба и измъкна една двайсетачка. Тук, в другият начин, парите са това, което е кокалът за кучето, помисли си. Червенокосата мадама моментално се запъти към него, почуквайки по пода стокчетата на острите си обувки, чието върхове бяха леко вирнати нагоре. Материята зад черното парче плат отново се развълнува, изпъвайки до крайност и без това тясната дреха. Отблизо и личеше, че е стара. 56-7, а може би и 60. Тръгваш ли си, миличък? Попита тя и прибрадвай се тачката от масата, без дори да го погледне. На дясната й буза имаше бенка, която беше тромаво оголемена с козметичен молив. Той би се справил далеч по-добре. Исках още едно, промърмори пък. Всички сме така, миличък, засмя се жената. Смехът ти приличаше на уплашено котешко мяукане. Задръж за момент, веднага го нося. Вече е късно, поклати глава той. Беси, къде ми е уискито, бе момиче? Обади се един кротък мъж от съседната маса. Пок го беше виждал и друг път, включително извън заведението. Караше огромен, чисто нов кадилак, сребрист на цвят. Беше много възрастен, със сигурност над 80-те, облечен в елегантен бледосин костюм и вратовръзка в същия цвят. Беси побърза да му поднесе разлюляното си малеби, а Пок изведнъж се почувства далеч от тук, въпреки че все още не беше мръднал от мястото си. Не съм тук, значи мога да си тръгна, рече си той, обърна се и отвори тежката врата от тъмно дърво. Озова се на паркинга, покрит с ситен чакъл. В далечния му край тъмнееха палми и маслинови дръвчета. Спря в сянката и ми отправи поглед към бензиностанцията на Шел, намираща се оттатък платното на Авеню Норд, номер 26. В същия момент светна огромната, ярко-жълта мида, окачена на висок пилон над извитата козирка. Полъхна топъл бриз и Пок с удоволствие се изложи на галевното му докосване. Остана на мястото си, решил да позяпа малко. Ярко осветената мида отново му напомни за пластмасовите портокали. Не знаеше защо, но се досещаше, може би майка му ги беше купувала главно от бензиностанциите, на които спираха да зареждат. В това имаше логика, особено ако ги беше купувала инцидентно, вероятно за 5 цента парчето, по време на пътуването между Вирджиния и Флорида. Всяко лято ходеха във Виробич, където живееше майката на майка му, една много богата жена. Той и майка му винаги отсядаха в един хотел на име Дрифтолотин, който не беше нищо особено и май наистина беше построен от отломки звезда. Нощем спеше в надуваемата си лодка, с която не се разделяше на плажа. Звезда на именованието може да се преведе и като хотел от плаващи отломки, Дрифтолотин. Б. П. Р. Лодката не беше голяма и крайниците му висяха навън в позицията, в която през деня ги използваше за борба с вълните. Спеше в хола, докато майка му се заключваше в спалнята. Там беше единственият климатик, който тихо потракваше от мястото си под прозореца. Помнеше как му ставаше горещо и се обливаше в пот. Кожата му беше изгоряла от слънцето и всяко движение върху пластмасовата лодка му причиняваше болка като от рязко дръпната лепенка върху прясна рана. Това се повтаряше всяка вечер, в продължение на седмици. Това беше тяхната ваканция. Единствената за годината, винаги през лятото, винаги през август. Погледаше прииждащите насреща фарове, но същевременно успяваше да обхване и червения поток от стоп светлини, който бягаше в обратна посока. Ярки бели и червени очи, носещи се в безбрежния мрак на нощта. Изви глава нагоре и вляво, очаквайки светофарът да се смени. Когато това стана, потокът от коли спря и Пок тръгна да пресича опразненото платно, което водеше на изток. Скоро стигна до другото, запълнено от пътуващите на запад коли, и започна да се промушва сред тях. Добра се до бензиностанцията на Шел и вдигна глава към ярко-жълтата мида, увиснала високо над главата му. Един старец с торбести панталони зареждаше на близката колонка, а пред тази в дъното се беше изправил друг, също на почтена възраст.
Пък напусна сянката и безшумно се насочи към стъклената врата. Влизането му беше отбелязано от малко звънче над вратата. Тръгна право към автоматите за напитки в дъното. Жената на касата не му обърна внимание, заета да маркира пакетче чипс, опаковка от 6 бири и неизвестно количество бензин. Автоматът за газирана вода беше редом с кафемашината. Той взе 5 от най-големите пластмасови чаши с капачета и ги понесе към касата. Чашите бяха изрисувани с анимационни герои, а капачетата бяха снабдени с къси сламки за пиене. Постави ги на тезгяха и вдигна глава към жената зад него. Имате ли пластмасови портокали с зелени сламки? Пълни с портокалов сок. Какво? Намръщи се жената и вдигна една от чашите. Вътре няма нищо. Ще си купувате ли голяма сода или не? Не, отвърна пък. Искам само чашите и капачетата. Не продаваме само чаши. Това ми трябва, рече той. Жената вдигна очилата на челото си и се втренчи в него. Какво ли пък толкова ще види? Запита се пък. Казах ви, че не продаваме празни чаши. Ако имахте портокалов сок, щях да си купя, отвърна пък. Какъв портокалов сок? Нетърпеливо попита продавачката. Виждате ли го онзи големия хладилник в дъното? Вътре има всичко, което продаваме. Имам предвид едни пластмасови портокали, които приличат на истински и вървят в комплект с зелени сламки. Върху намръщеното и лице бавно изплува удивление, а ярко-червените и устни се разтеглиха в усмивка. Изведнъж му заприлича на онези китайски фенери, дето ги правят от издълбана диня. Май се сещам за какво говориш, мамка му, рече жената. Едни шибани изкуствени портокали, които ги продаваха пълни с сок. Миличък, тях не ги правят от години. Господи, за нищо на света не бих се сетила. В такъв случай ще взема само чашите и капачетата, настоя той. Боже, предавам се. Единственото хубаво нещо е, че смяната ми свършва. Дълга нощ, а? Подхвърли той. Която току-що стана още по-дълга. Жената се разсмя. Онези шибани портокали с сламките. Очите й се извъртяха към вратата, откъдето се появи старецът с торбестите панталони, за да си плати бензина. Пок дори не го погледна, защото вниманието му беше изцяло ангажирано от жената. Гледаше перхидролено русата и коса, която блестеше като навито на ролка рибарско влакно, гледаше на пудрената й кожа, която приличаше на мека набръчка на кърпичка. Беше сигурен, че ако я пипне, ще получи усещането, че пипа крилцата на пеперуда, от която ще се посипе пудрата. На табелката с името и пишеше Едит. Ще ти кажа какво ще направим, свойски подхвърли Едит. Ще ти хвана чашите по 50 цента едната, а капаците ти ги давам даром. Не мога цяла вечер да се занимавам с теб, защото имам и други клиенти. Пръстът ти чук на касовия апарат, чекмеджето се отвори. Поки подаде банкнота от 5 долара и протегна ръка за рестото. Пръстите й леко се докоснаха до неговите и той веднага ги усети, хладни, пъргави и меки, с леко отпусната кожа. Такива бяха пръстите на всички жени на нейната възраст. Излезе навън и отново се потопи във влажния нощен въздух. Изчака зеленото на светофара и прекоси улицата по същия начин, по който го беше направил преди малко. Мушна се под същите палми и маслинови дръвчета и отправи поглед към вратата на другият начин. Уверил се, че никой няма да излезе от нея, той пъргаво се насочи към колата си и скочи зад кормилото. 33. Трябва да му кажеш, промърмори Марино. Той трябва да знае, дори ако нещата не се развият както очакваш. Хората се плъзгат по наклонената плоскост именно по този начин, отвърна Скарпета. Или получават начален тласък, добави той. Не и в този случай. Ти си шефът, докторке, ти решаваш, свира мене Марино и се протегна. Намираше се в леглото си в хотел Мариот на Брод Стрит, а Скарпета седеше на същия стол, на който беше седяла и преди, само че този път го беше придърпала по-близо. Той изглеждаше огромен, но не толкова заплашителен в бялата памучна пижама, която Скарпета му беше купила в някакъв супермаркет до реката. Раните му под меката материя бяха обилно намазани с бетадин и изглеждаха тъмно-оранжеви. Той упорито твърдеше, че вече не го болят или по-скоро не го болят чак толкова много. Скарпета беше свалила окаляния тъмен костюм и вместо него носеше кафяв панталон, тъмно-синьо поло с висока яка и леки мокасини. Намираха се в неговата стая, защото тя не го искаше в нейната. Хапнаха сандвичите,
които поръчаха да им донесат горе, и в момента просто си говореха. «Все пак не виждам защо да не опиташ», подхвърли Марино. Говореха за нейната връзка с Бентън и той беше обзет от обичайното си, някак лепкаво любопитство. Тя постоянно го усещаше и се дразнеше, но вече беше разбрала, че няма как да се отърве от него. «Първата ми работа утре сутринта ще бъде да занеса почвените проби в лабораторията», обясни тя на Марино. «Така най-бързо ще разберем дали е станала някаква грешка. Ако наистина се окаже така, няма смисъл да занимавам Бентън. Грешката няма да има връзка с случая. Ще бъде просто грешка, при това сериозна. Но ти не вярваш в това, нали?» Погледна я Марино от купчината възглавници, които беше натикала зад гърба му. Цветът му беше по-добър, очите, по-бистри. «Не знам в какво да вярвам», каза тя. «И двете вероятности ми се струват абсурдни. Как да си обясним наличието на микроскопичните частици по тракториста, ако се окаже, че не са грешка? Откъде на къде същите улики изскачат и в случая с Жили Полсън? Готова съм да чуя теорията ти, ако имаш такава». Марино се замисли, насочил поглед към тъмния прозорец, зад който блестяха светлините на градския център. «Не знам», призна в крайна сметка той. «Господ ми е свидетел, че нямам друго обяснение, освен това, което дадох на заседанието. А то си беше чисто изхвърляне». «От твоя страна, така ли?» Язвително подхвърли Скарпета. «Не, говоря сериозно. Как е възможно онзи, Уирби ли беше, да има по себе си същите улики като момичето? Първо на първо, тя е умряла 2 седмици преди него, нали? Как е възможно да има такива улики по неговото тяло? Не мога да намеря отговор и това си е». Настроението й помръкна, прилушай. Но тя прекрасно знаеше за какво става въпрос, прилушаването беше само маскировка на едно друго чувство, което се наричаше страх. Единственото смислено обяснение в момента беше нарушение на стерилността на пробите или погрешно етикетиране. И двете могат да се случат, при това далеч по-лесно, отколкото си представят повечето хора. Достатъчно е торбичката с пробите или тестовата епруветка да бъдат поставени в погрешния плик или кутия, а след това да им бъде лепнат и погрешен етикет. За цялата операция са достатъчни и 5 секунди, след които уликите изведнъж изскачат от неподозиран източник, което или няма смисъл, или, още по-лошо, дава отговор на въпрос, от който зависи съдбата на заподозрения, да бъде ли освободен, да влезе ли в затвора, да стигне ли до газовата камера. Спомни си за ченето, което войничето от Фортли се опитваше да натика в устата на онази дебелана. Толкова трябва, един миг на разсеяност, нищо повече. «Все още не разбирам защо не искаш да ангажираш Бентън», каза Марино и посегна към чашата с вода до леглото. «Какво пък чак толкова ще стане, ако дръпна няколко бири?» «Ти сам ще прецениш», отвърна тя, докато прелистваше копията на съдебно-медицинските заключения, струпани в скута й. Продължаваше да се надява, че сред тях ще открие нещо, което ще направи логична връзката между Джили и тракториста. Алкохолът пречи на оздравителния процес, освен това не ти е най-добрият приятел, нали? Снощи не беше, съгласи се с гримаса Марино. Поръчай си каквото искаш. Нямам никакво намерение да ти се налагам. Той се поколеба, а Скарпета усети, че желанието му е именно това, да му се наложи, да му каже какво трябва да прави. Но знаеше, че няма смисъл. Вече го беше правила. Не искаше да бъде втори пилот по време на безумния му полет над джунглата на живота. Марино погледна към телефона, но ръцете му останаха скръстени в скута. Миг по-късно отново посегна към чашата с вода. «Как се чувстваш?» попита тя, прелиствайки поредната страница. «Искаш ли още Адвил?» «Добре съм. Но ако ударя 1-2 бирички, ще се почувствам още по-добре». «Това сам ще го решиш», каза му, обърна следващата страница и се втренчи в дългия списък на контузените и разкъсани органи на господин Уирби. «Сигурна ли си, че тя няма да се оплаче в полицията?» попита Марино. Скарпета усети очите му върху себе си. Светеха като фенери и излъчваха страх. Това беше напълно разбираемо. Евентуалното обвинение в сексуално насилие щеше да го срине окончателно. Почти сигурно щяха да го изхвърлят от органите на реда, а имаше голяма вероятност съдебните заседатели на любимия Ричмънд да го обявят за виновен само защото е мъж, при това е дър мъж, а госпожа Полсън владееше добре ролята на безпомощна жертва. Мисълта за нея пробуди гняв в душата на Скарпета.
Няма, не се бой, отговори на глас тя. Хванах блъфа й. Тази нощ положително ще сънува тоновете улики, които изнесох от къщата й. Ще сънува и играта, разбира се. Тя не иска ченгетата да научат за играта или игрите, които са ставали в дома й. Чакай да те питам нещо. Вдигна глава от документите в скута си. Ако Джили беше жива и си беше у дома, дали твоята Сузи щеше да направи това, което ти е направила с нощи? Позволявам ти да импровизираш. Какво говорят инстинктите ти? Мисля, че щеше да извърши точно това, което си е намислила, мрачно отвърна Марино. В гласа му се долавяше презрение и гняв, но най-вече срам. Как мислиш, дали е била пияна? Беше адски възбудена, направо хвърчеше. Благодарение на алкохола или на нещо друго. Не я видях да гълта хапчета или да смърка, поклати глава той. Но вероятно не съм видял и куп други неща. Някой трябва да поговори с Франк Полсън, заключи Скарпета, разгръщайки поредния доклад. Може би ще се наложи да поискаме помощ от Луси, но това ще зависи от разкритията, които ще направим утре. Марино се усмихна, за пръв път от доста време насам. Каква идея, господи? Тя е пилот, когато ще пуснем на перверзника. Точно така, кимна Скарпета, въздъхна и продължи да прелиства доклада. Нищо. Абсолютно нищо, което да хвърли някаква допълнителна светлина върху случая с Жили. Била е задушена, а в устата й са открили парченца боя и метал. Нараняванията на Уирби съответстват на факта, че е бил прегазен от трактора. Но сме длъжни да потърсим някаква връзка между него и семейство Полсън, просто защото такава ни е проклетата професия. Тя сигурно ще знае, подхвърли Марино. Никакви контакти с нея. Отсече Скарпета, абсолютно убедена, че Марино не бива да се обажда на Сузана Полсън. Не си насилвай късмета. Не съм казал, че ще й се обадя. Може би познава тракториста, може би той е участвал в игричките й. Ами ако са си организирали клуб на перверзниците? Не са съседи, промърмори Скарпета, разтворила досието на Уирби. Не че има някакво значение, но той живее близо до летището. Може би утре ще отскочиш до там, защото аз тъй и тъй трябва да остана в лабораторията. Марино не каза нищо. Нямаше желание да разговаря с никой от ричмънтските ченгета. Ще трябва да отидеш, въздъхна тя и затвори папката. Къде по-точно? Очите му се преместиха на телефона до леглото. Вероятно пак се беше сетил за бира. Знаеш къде? Хич не обичам, когато ми говориш по този начин, сбърчи вежди той. Сякаш от една-две твои думи съм длъжен да отгадна какво си мислиш. Предполагам, че куп мъже ще останат възхитени, ако познават лаконична жена като тебе. Скарпета скръсти ръце върху папката в скута си, в очите й се появи весело пламъче. Той винаги се наежва, когато е права. Замълча, за да види какво още ще изтърси. Добре, изръмжа Марино, неспособен да понася мълчанието. Къде точно трябва да отида? Кажи къде, по дяволите, трябва да се набутам, освен в лудницата, разбира се. Защото в момента наистина съм почти превъртял. Трябва да осъществиш контакт с нещо, от което те е страх. Тоест с полицията. А те е страх от нея, защото продължаваш да се опасяваш, че госпожа Полсън ще направи официално оплакване. Няма да го направи, бъди спокоен. Иди да свършиш тая работа и страхът ще те напусне. Не става въпрос за страх, изпъшка той. Става въпрос за собствената ми глупост. Добре. В такъв случай се обади на детектив Браунинг или на някой друг, защото ако не го направиш, наистина ще демонстрираш глупостта си. Аз се прибирам в стаята си. Тя стана и премести стола до прозореца. Ще се видим в фоайето, точно в 8 сутринта. 34. Скарпета изпи чаша вино в леглото. Не беше много добро вино, някакво каберне, след което в устата оставаше остър, леко кисел вкус. Въпреки това го изпи до последната капка, вероятно защото беше съвсем сама в хотелската си стая. Фаспен беше с 2 часа по-рано и Бентън най-вероятно бе на вечеря или на някоя делова среща, заед с случая си, с онзи същия таинствен случай, който отказа да дискутира с нея. Нагласи възглавниците зад гърба си, надигна се и остави чашата на масичката до леглото, непосредствено до телефона. Погледна го нерешително, после премести очи към телевизора, питайки се дали да го включи. Реши, че няма смисъл, след което отново насочи вниманието си към телефона.
След минута колебание взе слушалката и набра мобилния телефон на Бентън. Не беше забравила, че той не иска обаждания на домашния му телефон. Не ми звъни в къщата, категорично отсече той. Изобщо няма да вдигам слушалката. Не виждам нищо разумно в това решение, беше отговорила тя по време на последния им разговор, от който сякаш бяха изтекли няколко месеца. Защо няма да отговаряш на домашния си телефон? Не искам да се разсейвам, отговори той. Затова няма да вдигам обикновения телефон. Ако наистина трябва да говориш с мен, ще ме търсиш на мобилния. Моля те да не го приемаш лично, обстоятелствата са такива. Мобилният му телефон звънна два пъти и той вдигна. Какво правиш? Попита тя, заковала поглед в празния телевизионен екран срещу леглото. Здрасти, меко, но някак разсеяно отвърна той. В офиса съм. Тя си представи спалнята на третия етаж на къщата в Аспен, която Бентън беше превърнал в кабинет. Представи си го зад бюрото, с отворен документ на екрана на монитора. Стана и по-добре, като разбра, че си е у дома и работи по случая си. Имах доста тежък ден, рече. Как беше при теб? Кажи ми какво става. Започна да му разказва за доктор Маркъс, но в един момент усети, че не и се говори за този тип. Прехвърли се на приключенията на Марино, но думите отказаха да напуснат свитото и гърло. Мислеше някак лениво и по неизвестни причини се чувстваше обидена на Бентън. Купнееше за него, сърдеше му се, а едновременно с това не изпитваше желание да му разказва подробности от изминалия ден. «Защо не ми кажеш как мина твоят ден?» – подхвърли тя. «Ходи ли на ски?» «Не». «Вали ли сняг?» «В момента да», – отвърна той. «А ти къде си?» «Къде съм?» Ядоса се не на шега тя. Нямаше значение какво и беше казал преди няколко дни, нямаше значение какво знае тя. Беше обидена и ядосана. Питаш, тъй като си забравил, така ли? Намирам се в Ричмънд. Знам. Нямах предвид това. Има ли някой при теб? Да не би да прекъсвам някаква среща? Нещо такова, каза той. Очевидно не можеше да говори и тя съжали, че се е обадила. Знаеше какво е поведението му, когато се чувства притеснен и се ядоса на себе си. Представи си го в офиса, питайки се какво още би могъл да прави. Може би се страхува, че е обект на електронно наблюдение и затова не иска да му се обаждат. Може би е само обезпокоен, но тя предпочиташе да си мисли, че е предпазлив и това е единствената причина да не желая да говори с нея. Добре, рече. Извинявай, че те обезпокоих. Не бяхме се чували от два дни. Извинявай, че прекъснах това, с което се занимаваш. Уморена съм. Обади се, защото си уморена. Подхвърли той. Закачаше я, разбира се. Съвсем невинно, една малка шега. Изобщо не допускаше, че му се е обадила, защото е уморена. Тя се усмихна и притисна слушалката до ухото си. Нали знаеш каква съм, когато съм уморена? Направо не мога да се контролирам. До слуха й достигна някакъв шум. Не, по-скоро глас. Женски глас. Има ли някой при теб? Попита тя, но вече не се шегуваше. Паузата се проточи, приглушеният глас отново достигна до слушалката. Може би е включил радиото или телевизора. После настъпи пълна тишина. Бентън, там ли си? Ало, Бентън, по дяволите? Извика тя и затръшна слушалката. 35. Универсалният магазин Publix на площад Холивуд беше претъпкан с народ. Едгар Алан Пок пресичаше паркинга, натоварен с найлонови торби, а очите му шареха във всички посоки. Никой не му обръщаше внимание. Но дори да беше обратното, пак нямаше да има значение. Както винаги, никой нямаше да си спомни за него. Освен това постъпката му беше добра. Една услуга на света. С такива мисли в главата той се плъзна по край яркия кръг светлина, идващ от централния пилон в средата на паркинга. Предпочиташе да остане в сянка, крачеше бързо, но не напрегнато. Бялата му кола не се различаваше по нищо от още поне 20 000 бели коли в Южна Флорида. Нарочно я беше паркирал в далечния край на паркинга, между две други бели коли. Тази отляво беше Линкълн, беше там преди неговото пристигане. Сега видя, че тя е изчезнала, но по волята на съдбата, мястото й беше заето от друга бяла кола, някакъв Крайслер. В подобни магически мигове Пок усещаше с всяка пора на тялото си, че е наблюдаван, че някаква висша сила ръководи действията му. Окото го гледаше. Окото го насочваше.
То принадлежеше на таинствената висша сила, то беше върховен бог, онзи, който живее на планината Олимпия, най-великият сред всички богове. Той е безпределен, необятен и могъщ, той е нещо хиляди пъти по-велико от някаква разглезена кинозвезда, която си въобразява, че се е превърнала в полубогиня. Като онази. Като голямата риба. Отключи колата с дистанционното, отвори багажника и извади друга торбичка, върху която личеше логото на Оси Изънспул. После се настани на предната седалка на бялата си кола, отпусна се в топлия мрак и направи опит да прецени дали зрението му е достатъчно добро за предстоящата задача. Лампите в центъра на паркинга почти не осветяваха периферията, където беше колата му. Наложи му се да изчака малко, за да свикнат очите му с мрака. Завъртя стартерния ключ на контакт, за да може да слуша музика, после натисна едно копче в страни на седалката, за да я плъзне максимално назад. Нуждаеше се от възможно най-голямо пространство за това, което трябваше да свърши. Разтвори пластмасовата торбичка и извади чифт дебели гумени ръкавици. Сърцето му сладостно се сви. Към ръкавиците прибави кутия гранулирана захар, бутилка газирана вода, ролка скоч и руло алуминиево фолио. На дъното на торбичката останаха няколко големи неизтриваеми маркери и пакет дъвка пепърминт. Напусна апартамента си някъде към 6 следобед и от тогава насам в устата му имаше вкус на застоял дим от пури. Сега обаче не можеше да пуши. Запалвайки нова пура, щеше да прогони застоялия вкус на дулнопробен тютюн, но в момента не можеше да направи това. Обели опаковката на плочка дъвка, навия на стегнато рулце и я пъхна в устата си. Повтори операцията с още две плочки, изчака известно време и бавно заби заби в омекналата дъвка. Слюнчените му жлези се свиха в болезнена контракция, имаше чувството, че в челюстите му се забиват остри игли. Започна да дъвче. Бавно и леко, като постепенно увеличаваше захапката. Седеше в мрака и дъвчеше. Рап музиката бързо му омръзна и той протегна ръка да потърси друга. След кратко сърфиране по каналите откри това, което в днешно време наричаха рок за зрялата възраст. Остави радиото и отвори жабката, откъдето извади пластмасова кесия с цип. От вътрешната страна на прозрачната пластмаса бяха полепнали черни човешки коси, които странно наподобяваха скалп. Внимателно измъкна меката къдрава перука, положи я до алхимията на предната седалка и запали мотора. Пастелните цветове на холивудския център прелитаха край него като фантастични видения. Малките бели лампички, окачени по палмите, приличаха на непознати галактики, през които минаваше без никакви усилия, вдъхновен и възбуден от енергията, който лежеше на съседната седалка. Зави на изток по булевард Холивуд и пое с 5 км в час, максимално разрешената скорост в този участък, по посока на магистралата А1. От едната страна на пътя се издигаха солидните и скъпи имения на Холивуд Бич Резорт, с розови стени и покрити с теракота алей, а от другата му страна тъмнееше океанът. 36. Утрото бавно настъпваше. Мъгливо сивият хоризонт се очерта от оранжево-розово сияние, от което всеки момент щеше да надникне слънцето, жълто като сурово яйце. Руди Мюзъл вкара матово-зеления военен хамър в алеята на Луси и натисна бутона на дистанционното. Главата му инстинктивно се въртеше във всички посоки, очите му подозрително опипваха околността. Нямаше обяснение за нервността, която го беше обзела рано сутринта и която го накара да скочи от леглото и да тръгне за къщата на Луси. Черните пръчки на металния портал бавно се плъзгаха в страни, леко потрепвайки на извивките. Порталът също беше извит, но явно не обичаше завоите. Един от многобройните пропуски на строителите, помисли си Руди, докато насочваше джипа към розовата фасада на къщата. Но най-голямата грешка беше покупката на тази проклета къща, добави мислено той. Защо е това чудо? Защо иска да живее като някой дулнопробен наркодилър? Виж, фераритата са нещо друго. Можеше да разбере всеки, който иска да притежава най-добрата кола и най-добрия хеликоптер на света. По тази причина и той беше избрал своят хамър, но едно е да искаш ракета или танк, а съвсем друго – да си вържеш тежка котва на шията. Една огромна, псевдоаристократична котва, боядисана в розово. Забеляза го още докато отбиваше в алеята, но не му обърна внимание, заед да вкара големия хамър през портала. Обърна се и тръгна обратно едва след като слезе от колата. Вдигна вестника от тревата и чак тогава видя вдигнатото флагче на пощенската кутия.
По принцип Луси не получаваше пощата си тук, а и не беше в къщата, за да вдигне флагчето. Разбира се, тя нямаше да го вдигне, дори да беше тук. Всички доставки и изходяща кореспонденция се обработваха в тренировъчния лагер и офиса, които се намираха на половин час път южно от Холивуд. Странна работа, рече си Руди и тръгна към пощенската кутия. Спря на метър от нея. В едната си ръка държеше вестника, а с другата се опитваше да приглади непокорната си коса, стърчаща на всички страни след скорошното ставане от леглото. Не беше се избръснал, не беше взел и душ, а имаше нужда и от двете. Цяла нощ се беше мятал в леглото, облян в лепкава пот. Огледа се, умът му напрегнато работеше. Наоколо беше пусто. Нямаше бягащи за здраве, нямаше съвестни собственици на кучета, станали рано да ги разходят. Отдавна му беше направило впечатление, че обитателите на този квартал са затворени хора, не се радват на богатите си домове, не използват удобствата им. Рядко можеше да се види човек, изтегнал се на верандата или плуващ в басейна, а онези, които притежаваха яхти, почти никога не ги изкарваха в открито море. Шантаво място, рече си той и в гърдите му се надигна гняв. Особено, враждебно и неприятно място. А тя реши да се нанесе точно тук. Защо тук, Луси? Защо, по дяволите? Защо искаш да живееш в компанията на гадняри? Наруши всички свои основни правила и най-вече едно от тях, Луси. Гневно си помисли той, докато отваряше вратичката на пощенската кутия. В следващия момент отскочи встрани и се оттегли на 3-4 метра назад. Без да мисли, без да се образява, изцяло подчинен на действието на адреналина. Мамка му. Прошепна. Мамка му мръсна. 37. Движението в центъра беше оживено, както винаги. Караше скарпета, тъй като рефлексите на Марино все още бяха забавени. По всичко личеше, че най-много го мъчат раните на местата, за които и двамата не искаха да говорят. Това стана ясно преди малко, когато се видя, че ходи трудно, а още по-трудно се качи в доста високия автомобил. Скарпета беше наясно с състоянието му, пурпурно-червената кожичка върху откритите рани със сигурност беше болезнена, но далеч по-страшни бяха онези места, които оставаха скрити под дрехите му. За известно време Марино просто няма да е на себе си. «Как се чувстваш?» Попита отново. «Надявам се да ми кажеш». Имаше предвид нещата, за които едва ли щяха да говорят открито втори път. Нямаше да поиска от него пак да се съблече, но ако той пожелаеше това, щеше да го прегледа, разбира се. Едновременно с това се надяваше, че Марино няма да поиска, което всъщност изобщо не подлежеше на съмнение. Мисля, че съм по-добре, отвърна той, насочил поглед към сградата на стария полицейски участък на 9-та улица. От години изглеждаше зле, солющена фасада и липсващи керамиди на покрива. Но сега беше направо отчаиваща, вероятно защото беше тиха и празна. Не мога да повярвам, че съм изгубил толкова много години от живота си между тези стени. О, я стига! Сряза го скарпета и включи аварийните светлини. От таблото се разнесе равномерно почукване, като от стар будилник. Не се говори така. Дай да не започваме деня с такива настроения. Разчитам да ми кажеш, ако отроците ти се влушат. Много е важно да ми кажеш истината. По-добре съм. Хубаво, вярвам ти. Сутринта сам се намазах с йод. Хубаво, повтори тя. Продължавай да го правиш след всеки душ, който вземаш. Вече не ме щипе. Наистина. Ами ако тя е болна от нещо, например, спин, какво ще стане тогава? Как да разбера дали е здрава? За съжаление няма начин, каза скарпета, придвижвайки се бавно по Клей Стрит. В средата на пустите паркинги от лявата им страна се издигаше огромната кафява постройка на Колизеума. Все пак мога да те успокоя, че докато оглеждах къщата й, не открих никакви лекарства или рецепти, които да са свързани с спин или други предавани по полов път заболявания. Разбира се, това не означава, че не е ХИВ позитивна. Може да е носител на вируса, без да го знае. Но същото важи за всички жени, с които си бил в интимни отношения. Тъй че, ако си решил да се тревожиш, можеш направо да се побъркаш. Не искам да се тревожа, повярвай ми, погледна я умолително той. Но когато някоя те е захапала, няма как да си сложиш презерватив, нали? Няма как да се предпазиш. Как да правиш безопасен секс, когато мадамата те е захапала? Изявлението на деня.
Процеди през зъби тя, докато завиваше по четвърта улица. В същия момент звънна GSM-а и тя механично погледна екранчето. Разпозна номера на Руди и в душата й пропълзя тревогата. Руди се обаждаше изключително рядко, или да я поздрави за рождения ден, или да й съобщи някоя неприятна новина. Здрасти, Руди, рече в мембраната, докато бавно насочваше колата към паркинга зад сградата. Какво има? Не мога да открия, Луси. Екна стресираният му глас в ухото й. Или е извън обхват, или си е изключила GSM-а. Сутринта тръгна с хеликоптер за Чарлстън. Скарпета хвърли кос поглед към Марино. По всяка вероятност се беше свързал с Луси още с нощи, след като тя се беше прибрала в стаята си. Страшен късмет, добави Руди. Нямаш представа какъв късмет. Хей, какви ги дрънкаш? На остри уши Скарпета и усети как душата й се стяга. Някой е заложил бомба в пощенската й кутия. Почти изкрещя Руди. За сега мога да ти кажа само толкова. Тя трябва да ти разкаже останалото. Скарпета инстинктивно натисна спирачката и завъртя кормилото към местата за посетители. Кога и какво? Попита тя. Току-що я открих. Няма и час. Дойдох да хвърля едно око на къщата и видях, че флагчето на пощенската кутия е вдигнато, нещо, което нямаше никакъв смисъл. Отворих я и видях една голяма пластмасова чаша, отцветена в оранжево с нещо като маркер. Капачето беше залепено с зелено тиксо, което покриваше и малката тръбичка за пиене. Нямаше начин да видя какво има вътре, затова измъкнах от гаража един от онези дълги прътове, дето не им знам името. На горния му край има приспособление за смяна на високо поставени електрически кружки и други подобни неща. С него лових шибаната пластмасова чаша, отнесох я в задния двор и там се погрижих за нея. Скарпета паркираше с безкрайно внимание, колата едва помръдваше. Как точно се погрижи? Попита. Не ми е приятно да ти задавам този въпрос, но... Прострелях я. Спокойно, използвах халосен патрон. Оказа се химическа бомба, по-известна като бомба в бутилка. Вътре имаше парченца медно фолио, натикани доста нагъсто. Метал за ускоряване на реакцията, промълви Скарпета, опитвайки да си изгради представа на бомбата. Типично за бомбите в бутилки е използването на домашни почистващи препарати, съдържащи хлорна киселина. Такива са различните видове ароматизатори за туалетни чинии, които се продават във всеки супермаркет, а рецептите за приготвяне на бомба се намират свободно в интернет. Тази наистина излъчваше миризма на хлор. Но тъй като я гръмнах близо до басейна, реших, че миризмата може би идва от него. Вероятната комбинация е гранулиран хлор и някаква подсладена газирана напитка. Тя също е доста популярна. Ще се разбере само след съответния химически анализ. Бъди спокойна, ще направим такъв. Остана ли нещо в чашата? Попита Скарпета. Ще я проверим за отпечатъци, а всичко, което открием, ще бъде предадено за детайлно изследване в лабораторията. На теория ДНК може да се свали и от отпечатъци, стига да са пресни. Струва си да опиташ. Добре, ще поръсим с прах чашата, ще използваме и специалното тиксо. Не се безпокой. Колкото повече и казваше да не се безпокои, толкова по-силно ставаше притеснението й. Не съм се обаждал в полицията, добави Руди. Не аз съм тази, която ще ти дава съвети по този въпрос. Скарпета отдавна се беше отказала да го съветва и по всякакви други въпроси. Правилата на Луси и нейните хора бяха различни, творчески и рискови, и често се отклоняваха от понятието законност. Затова беше престанала да се интересува от подробностите, които положително щяха да прогонят съня й. Бомбата може да се свърже и с други неща, подхвърли Руди. Луси ще ти обясни по-подробно. Ако случайно я чуеш преди мен, кажи и веднага да ми се обади. Руди, ти несъмнено ще направиш каквото сметнеш за необходимо. Аз искам само да изразя надежда, че това е единственото взривно устройство на около Йонзи, който го е поставил там, не е заложил и други капани. Имала съм смъртни случаи от взривяването на подобни химикали, които или са избухнали в ръцете на жертвите, или са проникнали в дробовете им. Киселината е толкова силна, че устройството се взривява още преди края на химическата реакция. Знам, знам. Моля те, направи необходимото да разбереш дали наоколо няма и други потенциални жертви. Единствено това ме тревожи, когато ти се занимаваш с подобни случаи.
По този начин искаше да го предупреди, че ако не възнамерява да извика полиция, трябва да поеме отговорността и да направи всичко възможно за безопасността на мирните граждани. «Бъди спокойна, знам какво да правя», отвърна той. «Исусе!» Въздъхна Скарпета, изключи GSM-а си и погледна към Марино. «Какво става там, в името на всемогъщия Господ Бог? Снощи трябваше да се свържеш с Луси. Тя не ти ли каза какво става? Не съм я виждала от септември и нямам никаква представа какво прави. Киселинна бомба, а?» Подхвърли Марино. Беше се изправил в седалката и изглеждаше готов всеки момент да се втурне в защита на Луси. По-скоро бомба, която експлодира след протичането на определена химическа реакция, коригира го тя. Като онези в околностите на Фейерфокс, с които доста се изпотихме. Помниш ли какво стана преди няколко години в северната част на Вирджиния? Банда хлапаци с прекалено много свободно време, които се забавляваха да взривяват пощенски кутии. Една жена почина. Мамка му, изруга той. Лесно достъпни и изключително опасни. С PH единица или под единица, което означава извънредно висока киселинност. Би могла да гръмне право в лицето на Луси. Благодаря на Бога, че не е била там, за да тръгне да я отстранява сама. С нея човек никога не може да е сигурен. У дома й, а? Попита Марино с натежал от гняв глас. Бомбата е била заложена в къщата и в Флорида. Какво ти каза с нощи? Разказах и за Франк Полсън и за развоя на събитията тук. И това беше всичко. Отговори ми, че ще има грижата. В онази огромна къща, която се охранява от камери и всякакви други електронни чудеса, бомбата е била там, така ли? Хайде, ела да влезем, рече Скарпета и отвори вратата. Ще говорим по пътя. 38. Поставена в близост до прозореца, масата с компютъра беше приятно огряна от слънчевите лъчи. Руди докосваше няколко клавиша, изчакваше известно време, после набираше някакъв текст и отново изчакваше. По този начин сърфираше из интернет, търсейки нещо, което беше сигурен, че е там. Нещото, което беше задействало проклетия психопат. Вече беше сигурен, че бомбата не е поставена случайно. Намираше се в офиса на тренировъчния лагер и си запълваше времето с интернет, тъй като чакаше резултатите от изследването на отпечатъците, частични и пълни, които беше предал в една криминологическа лаборатория наблизо. Вече имаше новини и душата на Руди пищеше като някоя от фераритата на Луси на шеста скорост. Набра номера и тикна слушалката под брадичката си. Пръстите му продължаваха да тичат по клавиатурата, а очите му не се отдаляха от плоския екран на монитора. «Хей, Фил!» Голяма пластмасова чаша, изрисувана с котка в шапката. От онези с тръбичките, в които закусвалните предлагат газирана вода или наливна кола. Да, точно те, има ги и по бензиностанциите, и по магазините на самообслужване. Става въпрос именно за котка в шапката. Необичайно, нали? Можем ли да я проследим? Не се шегувам. Става въпрос за авторски права, нали? Но филмът е доста стар. Излезе някъде около миналата Коледа. Не съм ходил да го гледам, а ти престани да се правиш на умник. Сериозно те питам, възможно ли е тези чаши с котка в шапката все още да не са се изчерпали? В най-лошия случай той си ги е имал от известно време насам, но все пак сме длъжни да опитаме. Да, свалихме отпечатъци. Този тип дори не се опитва. Пет пари не дава дали оставя отпечатъци навсякъде. Върху рисунката, която залепи на вратата на шефката. Вътре в спалнята, където бе нападната Хенри, сега и върху бомбата. Най-накрая обаче стигнахме и до съвпадение в системата за идентификация на отпечатъците. Не е за вярване, нали? Не, все още нямаме име. Може и да не получим такова. Съвпадението е получено при съпоставянето на отпечатъци от два случая. Проверяваме. Това е всичко, с което разполагам за сега. Прекъсна разговора и отново се обърна към компютъра. Информационните канали на Луси в интернет със сигурност бяха повече от реактивните турбини, произвеждани от Прати Уитни, но тя никога не се беше вълнувала от вероятността световната мрежа да излъчва информация, която я засяга лично. И доскоро беше така. Обикновено специалните оперативни работници не търсят публични изяви, с изключение на случаите, при които са замразени и жадни за славата на Холивуд. Но Луси не попадаше в тази категория, тъй като беше пряко свързана с Холивуд, с Хенри и всичките неприятни последици, проистичащи от това.
Проклетата Хенри, помисли си той, докато пръстите му тичаха по клавиатурата. Проклетата провалена актриса Хенри, която беше решила да се прави на ченге. Проклетата Луси, която пък беше налапала въдицата и я беше наела. Стартира ново търсене, набирайки името Кейс Карпета, след което добави племенница. Хоп, започна да става интересно. Взе един молив и го завъртя между пръстите си, а очите му пробягваха по материал, излъчен от АП през септември. Беше кратък материал, съдържащ само новината, че във Вирджиния е бил назначен нов главен съдебен лекар, доктор Джоел Маркъс от Сейнт Луис, който заема мястото на Скарпета след цели 5 години без титулярна поста и проистичащия от този факт хаос. Споменаваше се името на Луси, след като напуснала Вирджиния, доктор Скарпета работела като консултант на частната детективска кантора последният участък, основана от нейната племенница Луси Фаринели, бивш агент на ФБР. Това не е съвсем вярно, рече си Руди. Скарпета не работи директно за Луси, което обаче не им пречи да обединяват усилията си при определени случаи. По принцип е изключено Скарпета да стане подчинена на Луси, той прекрасно разбираше това. След което в главата му възникваше неизбежния въпрос, как тогава самият той продължаваше да го прави. Беше забравил за статията, но в един момент се сети и вдигна скандал. Не можеше да си обясни как, по дяволите, нейното име и това на последният участък се оказаха замесени в материала за доктор Джоел Маркъс. Рекламната шумотевица е последното нещо, което би могла да иска фирма като тяхната. И такава нямаше, докато Луси не навлезе в развлекателната индустрия. То не бяха слухове, то не бяха клюки, които по неведоми пътища достигаха до таблоидите и магазинните телевизионни предавания. Стартира нова търсачка, присви очи и се опита да открие нещо изненадващо, нещо, за което не беше се сетил до този момент. Пръстите му чукаха по клавиатурата механично, сякаш без участие на съзнанието. На екрана се изписа името Хенриета Уолдън. Чиста загуба на време, рече си в първия момент Руди. Когато е била второразрядна актриса, най-често безработна, тя се е казвала Джен Томас или нещо друго ненатрапчиво от тоя сорт. Посегна към кутийката Пепси, без да гледа, тъй като очите му останаха заковани в екрана, изненадани от неочаквания успех. Търсачката бе открила три информации под зададеното име. Хайде, бъди нещо значително. Помоли се Руди и гласът му отекна ясно в празното помещение. Пръстът му кликна на първата информация. Оказа се, че една Хенриета Тафт Уолдън от Линчбърг, Вирджиния, починала преди 100 години, е била богата привърженица на аболиционизма. Уф, това трябва да е било истинска сензация, рече си Руди. Привърженица на аболиционизма по времето на гражданската война, при това дама, при това във Вирджиния. Госпожа Хенриета трябва да е била наистина корава жена. Кликна на втората информация. Другата Хенриета Уолдън се оказа жива, но на преклонна възраст. Обитаваше ферма във Вирджиния и се занимаваше с отглеждане на расови коне. Наскоро беше дарила 1 милион долара на НААКП, каквото и да означаваше това. Вероятно бе наследница на първата Хенриета Уолдън, помисли си Руди, след което се запита дали Джен Томас не си е харесала псевдонима заради тези забележителни привърженички на аболиционизма, едната отдавна мъртва, а другата мъждукаща. И ако е така, защо? Представи си привлекателната външност на русокосата Хенри, най-вече надменно изпъчената й осанка. Какво би я привлякло към целомъдрено възпитаните жени, превърнали правата на черните в кауза на живота си? Най-вероятно се беше повлияла от либералните настроения в Холивуд, цинично заключи той, кликвайки на последната информация. Оказа се, че това е кратка статия от холивудски репортер, публикувана в средата на октомври. Тази роля е истинска. Бившата актриса и настоящ служител от градското полицейско управление на Лос-Анджелис Хенри Уолдън подписа договор с престижната международна агенция за лична охрана последният участък, собственост на бившата специална агентка и любителка на хеликоптери и ферарите Луси Фаринели, която пък се пада племенница на известната патоложка Кейс Карпета. Агенцията е със седалище в по-малкия Холивуд, този, който се намира в Флорида, и наскоро откри офиси в Лос-Анджелис, предлагайки охрана на известни личности. Имената на тези личности се пазят в тайна, но холивудски репортер все пак успя да научи, че част от тях са топ звезди от шоу-бизнеса, сред които личат имена като актрисата Глория Ръстик и рапъра Ред Ридли.
Това е най-вълнуващата и най-предизвикателната роля в живота ми, обяви Уолдън. Кой би могъл да я върши по-добре от човек, който някога е работил в областта на шоу-бизнеса? Работил е силно казано, тъй като русокосата хубавица се е радвала на дълги паузи между епизодичните си артистични изяви. Вероятно за нея парите не са проблем, защото семейството й разполага с купища от тях. Уолдън е известна с второстепенните си роли в скъпи филмови продукции като Бърза смърт и Не бъди там. Ако внимавате, може и да не я пропуснете, тя е онази с големия пътлак. Руди разпечата статията и остана на мястото си, отправил поглед в осветения екран. Питаше се дали Луси знае за този материал. Питаше се защо не е побесняла, ако го е прочела, и защо в такъв случай не е уволнила Хенри още преди месеци. И защо не беше споделила с него. Подобно нарушение на протокола е нещо твърде необичайно. Той остана шокиран от факта, че Луси изобщо го е допуснала. Не можеше да си представи, че някой, който работи за агенцията, дава интервю за медиите, освен ако това не е била специално планирана операция. Имаше само един начин да разбере истината, рече си той и посегна към телефона. «Хей, къде си?» попита, когато гласът на Луси прозвуча в слушалката. «В Сейнт Огъстин, чакам да заредя с гориво», отвърна тя. Гласът ѝ беше угрижен. «Вече знам за шибаната бомба. Не се обаждам заради нея. Предполагам, че вече си разговаряла с Леля си. С Марино. Нямах време за подробности», ядосано добави тя. «Има и нещо друго, така ли? Знаеш ли, че твоята приятелка е дала интервю за медиите във връзка с постъпването си при нас? Не я наричай моя приятелка». «Добре, за това ще говорим по-късно», каза с престорено спокойствие Руди. «Сега отговори на въпроса ми, знаеш ли?» «Не знам нищо за никакво интервю». Отсече Луси. «За какво става въпрос?» Руди и прочете материала, а след това зачака реакцията й. Знаеше, че такава ще има, и съжаляваше, че не може да я види. В крайна сметка това беше една доста непочтена ситуация и Луси би трябвало да признае, че е така. Но тя мълчеше и той притисна слушалката до ухото си. «Там ли си още?» «Да», рязко отвърна тя, помълча малко и добави, «не знаех». «Е, сега вече знаеш. Смятам, че се налага да направим оглед на разкрилата се пред нас друга слънчева система, богатото и семейство, да установим има ли някаква връзка с истинските Уолдън и кой, по дяволите, знае за тези подробности. Но най-важното е да разберем дали онзи психопат е прочел материала и ако да, защо действа по този начин. Любопитен е и фактът, че творческият и псевдоним съвпада с една стара вирджинска фамилия, чието представители от женски пол са демонстрирали топли чувства към правата на цветнокожите. Може би ще се окаже, че срещата между теб и нея не е била напълно случайна. Това е смешно. Ядоса се Луси. Ти май наистина си превъртял. Името й беше в списъка на служителите от полицията в Лос-Анджелис, които имаха опити в охранителния бизнес. О, я стига глупости. Кипна и Руди. Майната му на списъка. Ти си водила разговори с местната полиция и тя се е оказала там. Била си съвсем наясно, че няма опит в личната охрана, но въпреки това си я наела. Не желая да говоря по този въпрос по мобилен телефон. Отсечело си. Дори когато става въпрос за телефони като нашите. Яс, съгласи се Руди. Иди при своя психоаналитик. Това беше кодовото име на Бентън Уесли. Сериозно ти говоря, защо не му звъннеш? Той сигурно ще има някакви идеи. Кажи му, че му пращам статията по електронната поща. Имаме отпечатъци. Става въпрос за същия перка, който е автор на твоята малка скица. Бомбата в пощенската кутия е негово дело. Голяма изненада, няма що. Замълча за момент, после добави, вече говорих с психоаналитика си. Той ще направи мониторинг на цялата ми дейност тук. Добра идея. О, щях да забравя. Открих един косъм, залепнал на тиксото. Онова, което е използвано за химическата бомба. Опиши го. Дълъг е около 20 см, черен и къдрав. Очевидно е от коса. По-късно можеш да ми звъннеш на другия телефон, сега имам много работа. Може би твоята приятелка знае нещо, стига да я накараш поне веднъж да каже истината. Не я наричай моя приятелка. Троснато отвърна Луси. И хайде вече да не се караме на тази тема, става ли? 39.
Кейс Карпета влезе през главния вход на службата по съдебна медицина, следвана по петите от Марино, който правеше всичко възможно, за да ходи нормално. Изправен зад гишето на охраната, Брус се намръщи. Извинете, имам заповед да не допускам посетители, изпречи се на пътя им той. Но шефът може би не е имал предвид точно вас. Вероятно ви очаква? Не, отвърна спокойно Скарпета. На този етап нищо не можеше да я изненада. И вероятно е имал предвид именно мен. Много съжалявам, поруменя човекът, който наистина беше смутен. Как я караш, Пит? Марино се облегна на гишето с разкрачени крака. Панталонът му висеше доста по-ниско от обичайното. Толкова ниско, че ако в този момент му се наложеше да се впусне в преследване, със сигурност щеше да го изгуби. Бил съм и по-добре, промърмори той. Значи онова джудже се прави на великан и не иска да ни пусне в сградата, а? Това ли искаш да ни кажеш, Брус? Да, ако имаш предвид директора, кимна пазачът. И той, като повечето хора, искаше да запази работата си, хубавата си неуниформа и пиштова на кръста, да охранява една хубава сграда. Това все пак беше за предпочитане, ако и да не понасяше доктор Маркъс. Хе-ме, изръмжа Марино и направи крачка назад. Мъчно ми е да разочаровам джуджето шеф, но и ние нямаме работа с него. Дошли сме да оставим малко веществени доказателства за изследване, главно в трасологията. Все пак ми е любопитно да чуя как точно звучи заповедта, която си получил. Много ми се ще да я чуя. Абе, нали го знаеш директора, поклати глава Брус, после се осъзна и млъкна. Все пак си харесваше работата. Спокойно, вдигна ръка Скарпета. Приех посланието. Благодаря, че ме уведомихте. Благодаря, че някой изобщо се е сетил. Той би трябвало да го стори, поклати глава Брус, огледа се и поверително добави, а иначе трябва да ви кажа, че всички се радваме да ви видим сред нас, доктор Скарпета. Почти всички, усмихна се патоложката. Но няма проблем. Би ли уведомил господин Ис, че сме тук? Той ни очаква. Ударението и беше поставено на ни. Да, госпожо, просветна лицето на Брус. Свали слушалката на стенния телефон, набра един вътрешен номер и предаде посланието. За минута две останаха мълчаливи пред вратата на асансьора, очаквайки появата на кабината. Това не беше толкова невинна операция, колкото изглеждаше, тъй като за повикването му трябваше специална магнитна карта. Без нея човек можеше да си натиска копчето цял ден, но кабината щеше да се появи само ако някой друг я свали. В крайна сметка вратата се отвори и двамата побързаха да влязат. Скарпета натисна бутона за третия етаж и прехвърли на другото си рамо черната чантичка с специалните инструменти. Предполагам, че копелето е решило да те замрази, промърмори Марино, докато асансьорът се издигаше с леко поклащане. Тъй трябва да е, съгласи се Скарпета. Как ще реагираш? Не можеш да го оставиш да си разиграва коня, нали? Молите да дойдеш в Ричмънд, а след това сменя плочата? На твое място бих се оплакал където трябва, за да го уволнят. Това при всички случаи ще му се случи, при това съвсем скоро, отвърна тя, въздъхна и поклати глава, но аз имам по-важна работа. Вратата от неръждаема стомана се плъзна в страни и те излязоха в коридора с бели стени, където ги чакаше Джуниас Ис. Много ти благодаря, Джуниас, усмихна се Скарпета и му подаде ръка. Радвам се да те видя. О, за мен беше удоволствие, промърмори леко за червения Тис. Беше странен мъж с бледи очи. Средата на горната му устна беше пресечена от белек, който стигаше чак до носа. Типична следа от некачествена родилна манипулация, дължаща се на изваждане на детето с помощта на форцепс. Скарпета беше виждала много такива хора. Но и да оставим външния вид на страна, той пак си е странен тип, помисли си тя. Това впечатление беше придобила преди години, когато и се налагаше да осъществява инцидентни контакти с него, всичките служебни и свързани с конкретни случаи. Когато беше главен съдебен лекар, тя беше изключително любезна с сътрудниците в лабораториите. Демонстрираше им своето дълбоко уважение, но все пак запазваше дистанцията. Следвайки и си с лабиринта от коридори, Скарпета хвърляше по едно око към лабораториите, по край които минаваха. Едва сега си даде сметка, че за учените тук вероятно е изглеждала студена и заплашителна, натоварена с бремето на административната власт. В качеството си на шеф тя получаваше уважение, но почти никога привързаност.
Беше и трудно да живее по този начин, но той си вървеше в комплект с поста, друг просто нямаше. Слава Богу, че днес не й се налагаше да се придържа към него. Как вървят нещата, Джуниас? Попита тя. Чух, че двамата с Марино сте изкарали една нощна смяна в полицейския клуб. Надявам се, че не си прекалено стресиран от странните неща, които стават напоследък с трасологическите улики. Ако някой може да каже какво става, това несъмнено си ти. И си дари с един подозрителен поглед. Да се надяваме, промърмори. За момента мога да кажа, че лично аз нищо не съм объркал. Не ми пука какво се говори, защото съм абсолютно сигурен в себе си. Ти си последният човек, който ще смеси или обърка пробите, кимна тя. Благодаря. Когато го казваш ти, това наистина означава много. И сповдигна магнитната карта, която висеше на тънък шнур на шията му, доближи я до сензора на стената и ключалката на лабораторията по трасология меко изштрака. Не е моя работа да давам оценки, но знам, че при нас случайната подмяна на етикети е просто изключена. Никога не се е случвало подобно нещо. Имало е инцидентни грешки, но съм ги хващал веднага. Разбирам. Помниш ли Кит? Подхвърли Ис. Днес я няма, защото е болна. Той е грипна тръжка половината град. Много искаше да ти каже здрасти и наистина ще съжалява, че те е изпуснала. Кажи, че аз съжалявам, отвърна Скарпета, докато се насочваше към дългата маса с черен плод, обичайното работно място на Ис. Хей, имаш ли тук някое тихо местенце с телефон? Обади се Марино. Че как да нямам, кимна Ис. Кабинетът на началника на секцията е първата врата за дъгъла. Днес тя е в съда, така че можеш да действаш спокойно. В такъв случай ви оставям да си играете в кълта, каза Марино, огледа ги за миг и бавно се отдалечи. Приличаше на кълбой, току-що слязал от коня след тежък преход. И спокри част от плота с голям лист, хартия и Скарпета изсипа върху него калните проби, които извади от чантата си. Той придърпа още един стол пред микроскопа и направи знак да седне, подавайки и чифт памучни ръкавици. Първата фаза при обработката на повечето такива проби обикновено е и най-простата. Извзе малка стоманена шпатула, потопи я в едно от пликчетата и избърса полепналите по нея миниатюрни песъчинки и частици червеникава глина върху стерилно стъкло, което ловко мушна под окуляра на микроскопа. Нагласи фокуса и бавно завъртя поставката. Скарпета гледаше отстрани, неспособна да види нищо друго, освен няколко червеникави прашинки. Ръцете на Ис работеха сръчно и уверено, подготвяйки още няколко идентични стъкла. Откриха нещо едва след като обработиха пробите от второто пликче, които Скарпета беше взела от строителната площадка. Ако не го виждах с очите си, изобщо нямаше да повярвам, заяви Ис, докато се отдръпваше от окуляра и отместваше стола си в страни. Заповядай. Тя се надвеси над микроскопа и надникна. Върху стъклото се виждаха песъчинки и различни минерали, фрагменти от растения и насекоми, ситни късчета тютюн, неща, които могат да се открият на всеки недостатъчно чист паркинг. Между тях мътно проблясваха няколко миниатюрни метални люспици. Това вече не беше типично. Огледа се за някакъв инструмент с остър връх и откри няколко, при това съвсем близо. Внимателно докосна металните люспи, опитвайки се да ги отдели от останалите частици. Оказа се, че върху това стъкло те са точно три, малко по-големи от песъчинките и останалите частици. Две червени и една бяла. Иглоподобният накрайник потъна малко по-дълбоко в пробата и откри още една люспица, която веднага привлече вниманието на Скарпета. Позная веднага, но си наложи да я огледа внимателно, преди да го каже на глас. Искаше да е абсолютно сигурна. Люспицата беше с размера на най-малките частици от боя, които вече познаваше. Жълто-сива на цвят, с особена форма, която не беше нито като на кристал, нито направена от човешка ръка. На практика приличаше на някаква праисторическа птица с чукообразна глава, око, тънък врат и издуто тяло. Повърхността е покрита с концентрични кръгове, представляващи отделни пластове костна тъкан, каза тя, намествайки частицата под по-подходящ ъгъл. Подобно на дървесните кръгове, по които се определя възрастта на дървото. Забелязва се и нещо като резба, като тънка капилярна мрежа. Това са миниатюрните канали за преминаване на кръвоносните съдове. Ако разгледаме тази проба с увеличение, ще видим нещо като тънък вуал с доста голяма плътност.
Спектралният анализ ще покаже, че това е калциев фосфат, или казано иначе, костен прах. Не бих казала, че съм изненадана, тъй като в старата сграда със сигурност могат да се открият наличности от костен прах. Проклет да съм! Доволно възкликна Из. По този въпрос си блъсках главата като лут и все не стигах до логично обяснение. Същото проклето нещо открих и в случая с болното момиче, или случая Полсън, разбира се, ако сме на една и съща вълна. Ще ми позволиш ли да хвърля едно око? Скарпета се плъзна назад заедно с стола си. Изпитваше облегчение, но объркването и не намаля. Люспиците, боя и костният прах се връзваха с смъртта на тракториста, но нямаха нищо общо с случая Джили Полсън. Как е възможно същите микроскопични частици да бъдат открити и в устата й? Абсолютно същата проклета гадост. Отсече категорично Из. Сега ще ти покажа проби от болното момиче. Няма да повярваш? Той издърпа един дебел плик от купчината на бюрото си и измъкна от него картонена папка, съдържаща стъкълца с проби. Държа нейните проби да са ми под ръка, тъй като непрекъснато се връщам на тях. Едно от стъклата зае мястото под окуляра, ето, гледай. Червени, бели и сини люспи боя, някои от тях залепнали за метални частици, други – не. Завъртя плочката и я нагласи на фокус. Боята е едно пластова, епоксиден емайлак, което означава, че може да бъде променена. В смисъл, че първоначалният цвят може би е бил бял, но след това са го отсветили, най-вече с червено и синьо. Ето, виж. Из си беше направил труда да отдели всички частици от материалите, които му бяха възложили да изследва по случая Полсън. В резултат на стъклото се виждаха единствено миниатюрните люспици боя, отсветени в червено, бяло и синьо. Изглеждаха големи и блестящи като детски купчета, но за разлика от тях имаха неправилна форма. Някои бяха залепнали за мътно проблясващи метални частици, други бяха само боя. Цветът и съставът на боята бяха абсолютно идентични с тези, които току-що бе открила в своите почвени проби. Недоверието и бавно се превръщаше в смайване. Не беше в състояние да мисли. Мозъкът и забави дейността си като компютър с прекалено задръстена памет. Беше абсолютно неспособна да открие някакво логично обяснение. А това са другите частици, тези, които наричаш костен прах, продължи Из, извади първото стъкло и го замени с ново. Открихте ги при изследването на тялото й, така ли? Попита Скарпета, все още неспособна да повярва на очите си. В това няма никакво съмнение. Гледаш това, което е открито при първоначалния микробиологически тест на трупа. Същият проклет прах. Представи си какви количества от него трябва да има там, на площадката. Възкликна Из. Повече от звездите във Вселената. Няколко частици изглеждат износени и стари, като част от естествения процес на люспене и обелване, отбеляза Скарпета. Виждаш ли колко изтънени и закръглени са краищата им? Подобен прах очаквам да открия при скелети или изкопани отделни кости, намерени някъде в гората. Ако не е травмирана, костта ще отделя и нетравмирани прашинки. Но няколко частици от тези. Тя сръчно изолира миниатюрно късче костен прах, което беше по-светло на цвят и с назъбени краища. На мен лично ми изглеждат доста пулверизирани. Из се наведе да погледне през окуляра, после отново се отдръпна, за да й направи място. Според мен тази частица тук е обгорена, каза след кратка пауза тя. Забеляза ли колко е фина? Виждам лек затъмнен оттенък, който се дължи на карбонизация, причинена от изгаряне. Но ако я докосна с пръст, тя положително ще се залепи за мазната ми кожа, за разлика от обикновените костни люспици. В гласа й се долови неподправен интерес. Мисля, че това, което разглеждаме, представлява част от кремирани кости. Нагласи микроскопа и ярката светлина попадна точно върху синьо-бялата частица с карбонизирани краища. Изглежда беширена и напукана, но не е задължително фрактурите да са причинени от висока температура. Не знам. Никога досега не съм имала причини да се задълбочавам върху костен прах. Елементният анализ ще покаже за какво става въпрос. При изгорелите кости трябва да очакваме определени количества калций и високо фосфорно ниво. Говореше, без да вдига глава от окуляра. Между другото, очаквам да открием костен прах и в развалините на старата сграда, където имаше малък крематориум. Един господ знае колко трупа са изгорени там през годините. Но признавам,
че съм доста озадачена от наличието на такъв прах тук, в тези проби, които са взети на значително разстояние от някогашния крематориум, дори определено от настилката пред задния вход. Тази част на сградата все още не е разрушена, паркингът изобщо не е пипан, същото важи и за някогашното анатомично отделение. Помниш ли задния вход на старата сграда? Разбира се. Оттам взех пробите. Но защо прах от крематориума ще стигне чак до паркинга, при това в най-далечния му край? Според мен няма начин да стигне до там, освен ако не е бил пренесен. Искаш да кажеш, че някой е стъпил върху такъв прах в анатомията, а след това го пренесъл на паркинга, така ли? Не знам, може би. Но по всичко личи, че окървавеното лице на господин Уирби е опирало в настилката, в калната и мръсна настилка, откъдето по него са полепнали въпросните частици. Я повтори още веднъж онази част с фракторизацията на праха, озадачено промълви Из. Намерила си остатъци от изгорени кости, но как са били натрошените при липсата на високата температура? Вече казах, че не знам със сигурност, но прах от крематориума се е смесил по някакъв начин с мръсотията на настилката, върху него вероятно са минавали коли, трактори и дори хора. Въпросът е може ли изложение на такъв натиск костен прах да изглежда травмиран? Лично аз не мога да му отговоря. Но защо, по дяволите, се натъкваме на костен прах от крематориума в случая с болното момиче? Възкликна Из. Точно там е работата, кимна Скарпета, опитвайки се да проясни съзнанието си. Точно там. Този прах не е от случая Уирби. Този на пръв поглед изгорен и натрошен на ситно прах не е от неговия случай. В момента аз гледам нейните проби. Прах от кремация в устата на болното момиче. Пресвета майко, това не мога да го обясня. Твърдо не мога. Ти да имаш някакво обяснение? Преди всичко нямам идея защо в нейния случай изобщо се появява костен прах, поклати глава Скарпета. Какво друго откри? Доколкото знам, донесли са ви лични вещи на Джили, а също така и вещи от къщата на семейство Полсън. Само от леглото й. Взех кит и двамата прекарахме повече от 10 часа в стаята за трасологическо изследване, а след това използвах половината от живота си да почиствам пробите от памучни влакна, тъй като доктор Маркъс много си пада по памучните тампони. Вероятно има акции в производството им, оплака се Из. Естествено, ДНК лабораторията също изследва чершафите. Това го знам, кимна Скарпета. Търсеха респираторен епител и откриха такъв. Открихме и косми. На чершафите имаше дълги, боядисани в черно косми. Знам това, защото Кит им обърна специално внимание. Човешки, предполагам. ДНК. Да, човешки. Изпратихме ги за спектрална обработка. А имаше ли някакви косми на домашни любимци? По-специално кучешки? Не. Нито на пижамата и чершафите й, нито на другите вещи, които сте взели от дома й? Не. Какво мислиш за костен прах, пренесен от район за аутопсии? Мислите на Ис явно продължаваха да се въртят около загадката с костния прах. В старата сграда това също би било възможно. Нищо от това, което виждам, не ми навява подобни мисли, поклати глава Скарпета, седна на стола и се обърна да го погледне. Прахът от района би трябвало да бъде в формата на фини гранули, смесени с микроскопични костни парченца и частици метал. Добре, ясно. Може ли да поговорим за нещо, което ми е ясно, защото иначе има опасност да ми се пръсне главата? Да, разбира се. Благодаря ти, господи. Ще започна с признанието, че ти си експерт по костите. Пръстите му сръчно върнаха няколко стъклени плочки в картонената папка с пробите на Джили Полсън. Аз обаче съм експерт по боите. И в двата случая, става въпрос за болното момиче и тракториста, няма следи нито от повърхностен лак, нито от разредител. Следователно не става въпрос за автомобилна боя. А микроскопичните метални частици отдолу не реагират на магнит, което означава, че не са железни. Още през първия ден извърших съответните опити, но няма да те занимавам с подробности. Накратко казано, металните частици се оказаха алуминий. Значи нещо, направено от алуминий и боядисано в бяло, синьо и червено, е било смесено с костен прах, направи заключението си Скарпета. Е, предавам се. Вдигна ръце Из. И аз, поне за момента, въздъхна Скарпета. А този костен прах човешки ли е? Можем да разберем само ако е съвсем пресен.
Какво означава съвсем пресен? От няколко години. Другото се измерва с десетилетия. При положение, че пробата не е много стара или увредена, от нея могат да бъдат снети пръстови отпечатъци, могат да се направят и още ред други изследвания. Но при ДНК пробите не е така, там качеството се противопоставя на количеството. Не бих се обзаложила, че ще имаме особен късмет. Първо, защото при кремиран материал шансовете за ДНК са нула. А дори не е горял, този, който гледам в момента, ми се струва много стар. Ерозирал и стар. Разбира се, ти можеш да изпратиш част от този прах за изследване в лаборатории Буде, където вероятно ще опитат да извлекат всичко възможно от него. Но и техните шансове са малки, просто защото количеството е крайно недостатъчно. Въпросът е дали да рискуваме да изгубим и това малко количество, при положение, че няма да разполагаме с други проби. ДНК лабораторията не е в моя отдел. Ако беше, щях да имам далеч по-щедър бюджет. Всъщност, решението тъй не зависи от мен, въздъхна Скарпета и се надигна от мястото си. Ако зависеше, най-вероятно щях да гласувам за съхранение на пробите за евентуална по-късна употреба. Важното е, че костният прах се появява в два случая, които нямат абсолютно никаква връзка помежду си. Наистина е така, Ким Наис. Ще оставя на теб да предадеш добрата новина на доктор Маркъс, погледна го с лека усмивка Скарпета. Май си пада по имейлите, затова мисля да му изпратя още един, широко се ухили Ис. Много ми се искаше да имам добри новини и за теб, доктор Скарпета. Но всичките тези пликчета с прах и кал ще ми отнемат известно време. Няколко дни. Ще ги разпределя по лабораторните стъкла, ще ги оставя хубавичко да изсъхнат, след което ще ги пресея и ще се заема с фрагментацията. Това е доста неблагодарна работа, тъй като непрекъснато трябва да блъскам ситото в плота, да фрагментирам на ръка и да ги пускам в ресивера. Отдавна съм се отказал да моля за сепаратор с автоматични шейкъри, тъй като ме отрязаха с типичното абетилутлиси. Тая джаджа струва над 5 бона. Тъй че сушенето и пресяването ще отнемат няколко дни. След това идва моят ред. Сам самичък, наведен над микроскопа. Чак когато свърша, идва ред на останалите формалности. Между другото, подарявал ли съм ти някои от своите оригинални работни инструменти? На този етаж те са популярни с наименованието игличките на ИС. Откри няколко на плота пред себе си, избра една и я вдигна пред очите си. Искаше да е сигурен, че волфрамовото острие е право и не се нуждае от подостряне. После стана и го поднесе с тържествен поклон, сякаш подаряваше свежа роза. Много мило от твоя страна, Джуниас, усмихна се тя. Благодаря ти. Отговорът ми е не, никога не си ми подарявал такова нещо. 40. Неспособна да разгледа проблема от ъгъл, който би внесъл някаква яснота, Скарпета престана да мисли за боядисания алуминий и костния прах. Беше сигурна, че ще стигне до пълно изтощение, ако съзнанието й продължава да е заето с червените, белите и сините люспи боя и микроскопичните частици от човешки кости, подребни и от котешки пърхот. Ранното утро беше сиво, а въздухът беше толкова тежък, че сякаш всеки момент щеше да рухне като подгизнал от влагата ван. Двамата с Марино слязоха от автомобила и затръшнаха вратите, а звукът прозвуча странно и някак глухо. Скарпета обезкуражено поклати глава, не успяла да открие никаква светлинка в тухлената къщичка с мъх по покрива, която беше залепена за задния двор на семейство Полсън. Сигурен ли си, че ще е тук? Попита тя. Обеща. Аз знам къде държи ключа. Сам ми го каза, значи не му пука. Никакво незаконно проникване, ако това имаш предвид, предупреди Скарпета, отправила поглед към алуминиевата рамка, която предпазваше истинската врата от капризите на времето. Прозорците бяха два, по един от всяка страна, абсолютно тъмни. Къщата беше малка и стара, олющената и фасада издаваше запуснатост. Край стените бяха избояли еднометрови магнолии и отдавна не подстригвани храсти, а клоните на високите борове се бяха разпрострели над целия парцел. Тревата на някогашната ливада почти не се виждаше под дебелия килим иглички и шишарки, а задръстените отводнителни канавки я бяха превърнали в нещо като блато. Нищо подобно не съм имал предвид, отвърна Марино, оглеждайки тихата уличка в двете посоки. Просто ти предавам какво ми каза. Нямало и алармена инсталация. А ти ми кажи защо го е направил. Няма значение, промърмори тя, но вътре в себе си знаеше, че не е точно така.
значение имаше. И вече можеше да си представи какво ги чака. Представителят на агенцията за недвижими имоти явно не искаше да се появява, за да не бъде замесен. В същото време бе проявил достатъчно любезност, за да им даде възможност да огледат къщата и околностите й. Натика ръцете си дълбоко в джобовете на пълтото и намести на рамото си чантичката с полевия комплект, която беше доста по-лека, опразнена от пликчетата с почвените проби, оставени да съхнат в трасологическата лаборатория. Нека поне хвърлим едно око през прозорците, предложи Марино и тръгна по пътеката. Вървеше бавно, с леко разкрачени крака, и внимаваше къде стъпва. Идваш ли, или ще останеш да ме чакаш в колата? Оскъдната информация, до която успяха да се доберат, дължаха изцяло на телефонния указател. Чрез него Марино стигна до агенцията за недвижими имоти, която не беше имала клиент за къщичката от години и очевидно не разчиташе да намери такъв. Собственик се оказа жена на име Бърни Стол, която живеела в Южна Каролина и категорично отказвала да харчи пари за ремонт или да намали цената. Това правило имота абсолютно непродаваем. Според служителя, който движеше преписката, къщата била обитавана рядко, само когато госпожа Тол пускала там свои гости, но никой не бил в състояние да каже кога и как практически е ставало това. Полицията на Ричмънд не е искала сведения за къщата и нейната история, тъй като в нея не живее никой и тя няма как да бъде свързана с случая Джили Полсън. По същите причини и ФБР не е проявило интерес към съборетината на госпожа Тол. А Марино и Скарпета се сетиха за нея просто защото в случай на насилствена смърт всичко наблизо трябва да представлява интерес. Скарпета въздъхна и тръгна към къщата. Бетонът под краката й беше хлъзгав от зеленикавата слуз, получила се от дългогодишната комбинация между дъжда и гниещата листна маса. Ако това беше нейната пътека, тя със сигурност щеше да я изтърка с белина или някакъв друг препарат. Ускори крачка, за да настигне Марино, който вече се беше изкачил на малката, леко наклонена веранда и се взираше през стъклото, сложил длан над очите си. След като сме тръгнали да ставаме нарушители, по-добре да извършим и следващото престъпление, каза Скарпета. Къде е ключът? Онази саксия до храстите, виждаш ли я? Обърна се той. Ръката му сочеше към избоял чимшир, под който смътно се очертаваше някаква кална саксия. Ключът е под нея. Тя слезе от верандата и започна да си пробива път към храста, отмествайки клоните с ръце. Оказа се, че саксията е пълна с няколко сантиметра зеленясала дъждовна вода, която миришеше на блато. Отмести съда и видя квадратче от алуминиево фолио, покрито с мръсотия и паяжини. В него беше увит един месингов ключ, изтъркан като дълго употребявано пени. Никой не го е пипал от дълго време насам, рече си тя. Месеци, а може би и повече. Върна се на верандата и подаде ключа на Марино, тъй като не искаше да бъде тази, която ще отключи чуждия дом. Вратата изскърца и се отвори. Отвътре ги лъхна студ и влага. Стори се, че долавя лека миризма на пури. Марино потърси електрическия ключ, но ефект нямаше. Дръж, подаде му чифт памучни ръкавици с карпета. Случайно разполагам с твоя размер. Хе-ме. Той натика огромните си лапи в ръкавиците и я изчака да стори същото с втория чифт, изваден от полевия комплект. На масичката до стената имаше малка лампа, която се оказа, че работи. Слава богу, че не са спрели електричеството, каза Скарпета. Но с телефона едва ли ще е така. Вдигна слушалката на един старомоден апарат марка Принсесия долепи до ухото си, няма сигнал. Не знам защо ми се струва, че подушвам нещо като дим от пура. Трябва да поддържаш системата, иначе инсталацията ти замръзва, промърмори Марино, подуши въздуха и се огледа. Не подушвам пури, а само прах и влага. Но ти винаги си имала по-добро обоняние. В негово присъствие дневната сякаш се беше смалила. Скарпета остана в близост до лампата и бавно огледа малкото помещение с диван на цветя под прозореца и син стол в стил кралица Ана, тикнат въгъла. Върху ниската масичка бяха струпани стари списания. Тя се приближи и вдигна няколко от тях. Е, това вече не го очаквах, каза, докато прелистваше един брой на варайти. Какво? Попита Марино, обърна се и заби поглед в черно-бялото седмично издание. Реклама за развлекателната индустрия, отвърна Скарпета. Много странно. Датата е ноември миналата година. И въпреки това е странно.
Питам се дали тази госпожа Тол има някакво отношение към киното. Най-вероятно е почитателка на разните холивудски звезди, като Половината свят, свира Мене Марино. Половината свят чете People, Entertainment Weekly и други подобни, но не и Variety, което е твърде професионално. Свали още няколко издания от купчината. Ето, Холивудски репортер, Variety, Variety, Холивудски репортер. Почти всички екземпляри от 2 години насам. Последните 6 месеца обаче ги няма, вероятно защото абонаментът е приключил. Ето и пощенския етикет. Списанията са идвали на този адрес, но на името на някоя си госпожа Едитарнет. Говори ли ти нещо това име? Т.Ц. От агенцията казаха ли ти кой е живял тук? Дали е била госпожа Тол? Не знам, нищо не ми казаха. Но останах с впечатлението, че е била госпожа Тол. Май не бива да разчитаме само на впечатление, промърмори Скарпета. Защо не звъннеш на човека? Дръпна ципа на черната чантичка с полевия комплект и извади от него дебел найлонов чувал за отпадъци. Отвори го с рязко движение и пусна вътре няколко броя от Variety и Холивудски репортер. Защо са ти? Попита без да се обръща Марино. Беше застанал на прага на някаква врата, с гръб към нея. Не е излишно да ги проверим за отпечатъци, отговори Скарпета. Кражба, определи той, разгъна лист, хартия и провери цифрата, изписана върху него. Незаконно проникване, взлом, може би и кражба, допълни Скарпета. Ако излезе нещо такова, нямаме заповед, закачливо подхвърли той. Искаш ли да ги върна обратно? Предизвика го тя. Раменете му в рамката на вратата леко се присвиха. Нали знам къде е ключът? Ако открием нещо, ще ги върна обратно, а след това ще отидем да си извадим заповед. Правил съм го и преди. На твое място не бих го признала публично, промърмори тя, пусна чувалчето с списанията на прашното дюшеме и се приближи до малката масичка вляво от дивана. Отново и се стори, че долавя миризма на пури. Много неща не признавам публично, заяви той и започна да набира някакъв номер на GSM-а си. Това място не е под твоята юрисдикция, което означава, че не можеш да извадиш заповед. Добави тя. Не бери грижа, Браунинг ми я верче, усмихна се Марино, после се отсъкли и напрегна слух. От изражението му пролича, че е попаднал на гласова поща. Хей, Джим, Марино те безпокои. Питам се кой последен е живял в тази къща. Познато ли ти е името Едитарнет? Моля те, звънни ми по най-бързия начин. Продиктува номера си и се обърна към Скарпета. Старият Джимбо явно няма желание да ни срещне тук. Лично аз не го обвинявам, защото дупката е наистина гадна. Гадна е, няма спор, съгласи се Скарпета и издърпа чекмеджето на малката масичка до дивана, което се оказа пълно с монети. Но не съм сигурна, че не дойде по тази причина. От кога стана гъст с детектив Браунинг? До вчера умираше от страх, че може да те арестува. Това си беше за вчера, отвърна Марино и пристъпи в тъмния коридор. Той си е пич и няма от какво да се тревожиш. Ако ни трябва заповед, ще я получим. До тогава можеш да си четеш разни историйки за Холивуд. Къде е той електрически ключ, мамка му? Тук трябва да има 50-ак в монети по четвърт долар, промърмори Скарпета и зарови пръсти в купчината, която издаде тих звън. Само по четвърт долар. Няма по 1 цент, няма по 5, нито пък по 10. Какво се плаща с монета от четвърт долар? Може би вестник? Т.Ц. поклати глава Марино. Буклук диспеч струва 50 цента. Явно имаше предвид местното издание Times Dispatch. Вчера си купих един от машината пред хотела, която ми глътна 2 монети по четвърт долар. Парцалът се оказа 2 пъти по-скъп от Вашингтон Пост. Необичайно е да се оставят пари в къща, в която никой не живее, каза Скарпета и затвори чекмеджето. Осветлението в коридора не работеше, но тя последва Марино в кухнята. Веднага й направи впечатление, че умивалникът е пълен с мръсни чинии, покрити с отвратителна на вид мазна и зеленясала вода. Отиде да отвори хладилника с нарастващото убеждение, че някой е живял тук, при това съвсем доскоро. На рафтовете имаше картонени кутии с портокалов сок и соево мляко, чието срок на годност изтичаше в края на този месец, а етикетите на месото в фризера сочеха, че е купено преди около 3 седмици. Колкото повече храна откриваше из разни шкафове и в килера, толкова по-силно ставаше вълнението й. Интуицията й очевидно препускаше преди логичната мисъл.
Прекоси коридора към спалнята в задната част на къщата. Вече беше сигурна, че надушва миризмата на пури и веднага усети приток на адреналин. Двойното легло беше постлано с ефтина тъмно-синя ковертюра, чершафите под която се оказаха влажни и измачкани, покрити с къси косъмчета. Част от тях бяха червеникави, вероятно от скалпа, други, по-тъмни и къдрави, очевидно бяха генитални. Веднага забеляза втвърдените петна, предусещайки от какво са. Леглото беше срещу прозореца, от който се виждаше дървената ограда на Пол Санови, а отвъд нея и тъмният прозорец на Джили. На масичката до леглото имаше жълто-черен керамичен пепелник, който беше изненадващо чист. Пръхта по мебелите беше доста повече от тази, която покриваше вътрешността му. Съсредоточена до крайност, тя се зае с необходимите манипулации. Не обръщаше внимание на хода на времето, на удължените сенки и на дъжда, който монотонно почукваше по покрива. Прегледа общата част на гардероба, а след това отвори и чекмеджетата, едно по едно. Откри една червена роза, изсъхнала в целофана си, видя мъжки пълта и костюми, всичките старомодни, но акуратно закопчани и увесени на телени закачалки. Намери купчини старателно сгънати мъжки панталони и ризи в убити тонове, мъжко бельо и чорапи, в по-голямата си част старо и евтино, а също десетки употребявани носни кърпички, сгънати на перфектни квадрати. В един момент се озова седнала на пода, заобиколена от няколко претъпкани кашона, които беше издърпала изпод леглото. Те бяха пълни с печатни материали, свързани с балсамирането, очерци за управители на погребални агенции, различни месечни издания с снимки на ковчези и дрехи за погребение, урни за кремация и оборудване за балсамиране. Списанията бяха на 8 и повече години, пощенският им адрес липсваше, само тук там можеха да се видят по няколко букви и части от пощенски код. Все неща, които не й вършеха работа. Методично прехвърляше съдържанието на кашоните, преглеждайки всяко списание по-отделно с надеждата да открие някой забравен етикет с адреса на получателя. И старанието й беше възнаградено, на дъното на един кашон намери няколко списания с напълно запазени етикети. Изчете съдържанието на един от тях и с недоумение поклати глава. Вероятно е станала някаква грешка, рече си. Защото логично обяснение нямаше. Вдигна глава и извика Марино. После се изправи, а очите й продължаваха да фиксират списанието, върху чиято корица се мъдреше ковчег в формата на състезателен автомобил. Марино, къде си? Излезе в коридора и се огледа. Дишаше тежко, сърцето й блъскаше в гърдите. Мамка му. Недоволно изръмжа тя и тръгна напред. Къде изчезна, по дяволите? Марино. Откри го да говори по GSM-а си на верандата. В момента, в който срещна погледа му, и стана ясно, че и той е открил нещо важно. Вдигна списанието с ковчега и го приближи към лицето му. Да, добре. Ще бъдем тук, рече в мембраната той. Имам предчувствието, че цяла нощ ще бъдем тук. Прекъсна разговора. Очите му придобиха онова особено, леко изцъклено изражение, което свидетелстваше, че е надушил врага и тръгва по петите му. Без да се съобразява с нищо, без никакво колебание. Пое списанието и мълчаливо го разгледа. Браунинг е на път, уведоми я след известно време той. Хванах го в прокуратурата, ще вземе и заповед. Обърна списанието и потърси адреса на получателя. Мамка му. Исусе Христе. Та това е старият ти офис? Исусе. Нямам представа за какво става въпрос, промълви скарпета, заслушана в ритмичното почукване на дъждовните капки върху старите керамиди. Освен ако абонатът не е бил някой от бившите ми служители. Или приятел на някой от бившите ти служители, добави Марино. Адресът е на службата по съдебна медицина. Сведи поглед да го прочете още веднъж и кимна с глава. Да, точно така. Не е на никоя от лабораториите. Юни 96-та, значи по времето, когато все още си била директор. Което означава, че службата е била абонирана за това списание. Влезе обратно в дневната, наведе се към настолната лампа и започна да го прелиства. Значи не може да не знаеш кой го е поръчал. Никога не съм давала разрешение за абонамент на това списание. Отсече скарпета. Нито пък на такива, които рекламират погребални агенции. Никога. По всяка вероятност някой се е абонирал зад гърба ми, без да иска разрешение. Имаш ли идея кой може да е този някой? Попита Марино и пусна списанието върху прашната масичка.
Скарпета си помисли за тихия червенокос младеж, който работеше в анатомичното отделение, един срамежлив и слабичък младеж, който по-късно напусна заради влошено здравословно състояние. И когато забрави буквално още на следващия ден. Имам, мрачно отвърна тя. Казва се Едгар Алан Пок. 41. В къщата с розовата фасада нямаше никого и той с разочарование разбра, че плановете му по някакъв начин са се провалили. А не би трябвало да е така. Тук трябваше да цари оживление или да има следи от отминала суматоха, останки от полицейски заграждения, шумотевица в медиите и други подобни неща. Но когато колата му се плъзна по край къщата на голямата риба, всичко изглеждаше наред. Малкото желязно флагче на пощенската кутия беше свалено, а къщата изглеждаше напълно необитаема. Направи един пълен кръг на квартала и излезе на едно, поколеба се за миг, след което не устоя на изкушението и тръгна на втора обиколка. Мислите му бяха насочени към пощенската кутия. Когато постави вътре големия портокал, флагчето беше вдигнато. Беше абсолютно сигурен в това. Във възбуденото му съзнание се мярна мисълта, че хлорната бомба може би е още вътре, издута от газове и готова да експлодира всеки момент. Ами ако наистина е така, трябваше да провери. Беше убеден, че не би могъл да сложи дори един залък в уста, преди да разбере какво е станало, не би могъл да мигне. Гневът помръдна в дълбокото си леговище, познатият до болка гняв, който се появяваше заедно с плиткото разпокъсано дишане. На Бей Драйв, малко в страниота, едно, имаше няколко ниски жилищни блокчета, боядисани в бяло. Отби на паркинга и слезе от бялата си кола. Отметна от лицето си дългите кичури на черната перука и тръгна по улицата, право срещу залязващото слънце. От време на време миризмата на перуката нахлуваше в ноздрите му, обикновено когато беше зает или мислеше за нещо друго. Беше много особена, неподлежаща на описание миризма. Напомняше малко миризмата на пластмаса и това беше странно, тъй като беше направена от човешка коса, а не от синтетика. Вероятно беше обработена с някакъв химикал. Палмите размахваха криле на фона на потъмняващото небе, а около устремения към хоризонта диск на залязващото слънце се появиха гирлянди от нежни оранжеви облачета. Пък крачеше по тротуара с наведена глава, а очите му не пропускаха нито една пукнатина и тревичка между плочите. Умишлено не гледаше към красивите къщи, по край които минаваше. Тук хората са много чувствителни на тема престъпления и не пропускат да отбележат появата на всеки странник. Малко преди да стигне до резиденцията с розовата фасада, той се изравни с голяма бяла къща, която закриваше гледката към залеза. Запита се какво ли е станало с жената, която живее там. Беше я виждал 3 пъти и това беше достатъчно, за да се увери, че заслужава да бъде унищожена. Първият път беше в малките часове на нощта, когато беше заел позиция на вълнолома срещу розовата резиденция. Жената стоеше пред прозореца на 3-я етаж. Шторите бяха вдигнати и от мястото си той виждаше леглото, част от мебелите и един огромен телевизор с плосък екран, по който се мяркаха кадри с бягащи хора и фучаха спортни мотоциклети. Жената беше чисто гола, а гърдите изглеждаха гротескно размазани в дебелото стъкло. Проточен навън, езикът й изпълняваше еротичен и едновременно с това отблъскващо неморален танц по повърхността на стъклото. В първия момент той се оплаши, че го е видяла, но после си даде сметка, че тя изглежда полузаспала и сякаш упоена, а изпълнението й вероятно е предназначено за собствениците на яхти на близкия пристан или за екипажите на бреговата охрана. Поклати глава. Много му се искаше да научи името й. Запита се дали оставя задната врата отключена, когато отива да поплува в басейна, дали забравя да я залости, когато се прибира. Всъщност, тя може би не плува в басейна, каза си той. Никога не я беше виждал да напуска къщата, да излиза на терасата или да се качва на яхтата. Това усложняваше задачата му. Напипа бялата кърпичка в джоба на панталоните си, извади я и избърса лицето си. Очите му бързо сканираха околността, а краката го понесоха към алеята и пощенската кутия на розовия дом. Крачеше спокойно и отпуснато, като тукашен човек. В същото време си даваше сметка, че дългите черни кичури са неподходящи за района. Те предполагаха местен или ямайски негър, индивиди, на които белите жители на този квартал винаги гледаха с подозрение. И друг път беше минавал по тази улица, пак с перуката на главата. Душата му се сви при мисълта, че някой може да го е запомнил.
Но нямаше друг избор, по-добре с нея, отколкото с собствената си коса. Отвори пощенската кутия на голямата риба и установи, че е празна. Не изпита нито облегчение, нито разочарование. Не подуши химикали, не забеляза щети. Дори черната боя от вътрешната страна на кутията изглеждаше непокътната, без следи от обезцветяване. Бомбата най-вероятно изобщо не е избухнала. Стана му приятно, че я няма, което означаваше, че е била открита от някого. Значи тя знае за нея, а това все пак е по-добре от нищо. Стана 6 след обед. Къщата на голата мадама блестеше в лъчите на залеза, релефно открояваща се на фона на потъмнялото небе. Пък хвърли бегъл поглед към алеята от розов бетон, която свързваше изцяло остъклената входна врата с портала от ковано желязо. Поена там с нарочно забавена крачка, а пред очите му отново изплува фигурата на жената, притиснала се в дебелото стъкло. Стана му гадно, защото и фигурата, и сплесканото и лице бяха грозни, дори гротескни. Хората като нея си въобразяват, че управляват света и правят услуга на такива като него, когато решат да изложат на показ гадната си плът или да отправят още по-гадните си предложения. А собственичката на тази къща беше наистина противна. Една куха фасада, която на всичкото отгоре беше прогнила. Досада. Така майката на Пок наричаше такива като голата мадама. Майка му също беше досада, огромна досада. Очевидно и баща му се беше убедил в това, преди да вземе фаталното решение да се напие до смърт и да се обеси на гредата в гаража. Но Пок знаеше всичко за досадата, владееше отделните й елементи до съвършенство. Беше дълбоко убеден, че ако на вратата на голата мадама звънне един мъж с работен комбинезон и куфърче с инструменти в ръка и пожелая да довърши започнатото от нея, тя ще се развика до Бога и моментално ще позвани в полицията. Така постъпват хората като голата мадама. Правят го всеки ден, без изобщо да се замислят. От тогава бяха изтекли много дни, работата му все още не беше свършена. Това вече беше прекалено. Преди тези дни бяха седмиците, а също и месеците, три на брой. Разбира се, ако в тях се включваха специалните операции, като например, изкопаването на някой, който вече е сдал багажа. Или времето, за което пренасяше изкопаните мъртъвци във влажните им прогнили съндъци от дупката в земята до анатомичното отделение, изкачването им нагоре по стълбите до тъмното му царство, мъкненето на сдалите багажа по двама-трима наведнъж с пламнали дробове и затруднено дишане, натикването им в кашони или големи чували за буклук. Но всичко това свърши още през септември, когато научи ужасната новина за предстоящото събаряне на неговата сграда. Все пак, изкопаните кости и прашните кашони са различни неща, твърде различни. Всички тези хора са вече свършили курса, сдали багажа. Друго е сам да свършиш един човек. Пок беше усетил разликата, при това много добре. Макар и за кратко време беше изпитал приятното чувство за могъщество и слава. Седна зад кормилото на колата и побърза да смъкне перуката от рижавата си глава. Напусна паркинга и бързо се загуби из пустите вечерни улици на Южна Флорида. Мислите му бяха насочени към заведението, носещо странното име другият начин.